Записваме подкасти от над 6 години и поради някаква причина това е първият път, когато говорим за Албер Камю и неговият първи роман «Чужденецът». Не заедно с Стоян Ставро и с Дарин Тенев, а за първен път ще разгледаме съдебния процес в литературата, а конкретно през този текст, като силно препоръчвам да прочетете преди това «Чужденецът», тъй като мисля, че е много полезен контекст преди да изгледате епизода. На мен текстът ми беше пресен на няколко дни, бях го прочел уикенда, и съответно разговора с Дарин ми беше адски неочакван. Надявам се ви хареса. Приятно гледане. Мама умряла днес. Или може би вчера, не знам. Получих телеграма от приюта. Майка почина. Утре погребението. С най-добри чувства. Това нищо не ми говори. Може да е било вчера. Както може би някои от вас вече догадват, сигурно и от името на епизода, днес ще си говорим всъщност за Чужденеца на Албер Камю. Тук сме събрали Dream Team, коментиращи Чужденеца. Момчета, как сте? Подготвени ли сте? Никога. Обикновено това е моята роля. Аз се чувствам комфортно в това да съм неподготвен. Не искам така... Той път обаче се подготвил. Дарине, не искам по този начин да ме трипваш. Добре, иска ли първо да дадем малко контекст все пак за нашите слушатели или зрители, които нали, не са чели Чужденеца. Очевидно ще има някаква доза спойлери, имайте предвид. Да им разкажем все пак за какво ще си говорим. Да, като днеска се разбрахме, това да се падне като твоя чест. Така че отново нали, се в несвойствена роля и се връща към тебе, така да се каже, собственият ти въпрос. Да, в смисъл той Дарин толкова щателно и, да, и напоително ги прави, че малко плашещо е, разбираш, смисъл. Не мога да го направя. Аз ако знаеш, аз си подготвя някакъв списък с неща и нищо, да, аз съм сигурен, че той ще може там да допълва ще по дупките. Да. Да. Аз сега знам, да. Те макар, че книжката, междуто, се чете за около 3 часа, така че ако не сте прочели в интерес на истината, даже по-малко от 3 часа. 3 часа слушах. Ние слушахме еса уикенда, си я припомням. Така че най-вероятно доста късичко. Тя е тази. Mm-hmm. Е, това е книжката. Аз вика... Да, 70 странички. Един къс следобед. Бе, съвсем накратко. Книгата разглежда живота на един пичага, който е доста странен. Мисля, нали, очевидно ще си го разкажа по начин, по който аз го разбирам. Това ще е много интересно. Господин Мюрсо. Да? Господин Мюрсо е съответния пичага. Той е доста особен и е особен по много различни начини. Нали? Очевидно, книгата започва с това, че майка му е починала. Тя е била в приют за стари хора. Той бива поканен да отиде съответно до приюта, където да я види за последен път. Отива обаче, нали, уви, не желая да я види поради някаква причина, защото отново е много-много странен пичага. И се случват много странни неща. Той там стои, пуши с пазача, прави неща. Всички остават леко стъписани от поведението му и като прогресира книгата не става по-лесно. Мисля, във всичките си неща изглежда, че той се държи относително странничко. Примерно, запознава се с една девойка и то буквално деня след като майка му е починала, те ходят на кино, па ходят и плуват, нали, тумба-лумба, случват се неща, нали, смисъл супер яко, ама нека си майка ти умрява вчера, нали, смисъл малко притеснително. Нещата продължават да ескалират, той има един съсед, който пък се оказва, че е малко такъв спорна личност, очевидно там се занимава с някакви неща, с които не трябва да се занимава, малко такъв побойник. Впоследствие се оказва, че също и побива и жена си, което също не е супер, но на нашия лирически герой Мюрсо някакси, в смисъл, да, вълнува го, ама рано не го вълнува супер много, в смисъл, просто някакси няма някакво такова силно изразено мнение. Едно от любимите ми неща, между другото, покрай разказа е, идва там съответно приятелката и му казва, нали, ще се омъжиш ли за мен? И той, нали, перефразирам, каза нещо от проекта. Ми не знам, ако ти държиш, обичаш ли ме? Еми, да ти кажа, май не. И тя, добре, смисъл, ама тогава, нали, знаеш, че е сериозно това нещо с омъжването. Няма ли се омъжиш? Нали, смисъл, знаеки, че това е, нали, има някаква тежест и той е такъв, еми окей, нали, смисъл, ако за тебе е важно, правим го, нали, се тая. Той е някаква много особена, много, много особен пичага. Смисъл, той е много нихилистично особено настроен към живота и си има негова си рамка на действие. Не е луд, не действа ирационално, просто има някои неща, които за него са важни, други неща, които просто са извън социалните норми по начин, по който
по който съответно хората незадължително се кефат ужасно много. И както и да е, по някое време стигаме до месото всъщност на, на разказа. Серия от ситуации, нали, той се забърква там съответно с този съсед, който е малко побойник, малко, малко тегъв, и по някое време в него се озовава, в нашия лирически герой Мурсо, се озовава един пистолет и така се получава, че блясва му едно слънце в очите, точно когато там минава единия пич, с който има някаква така своеобразен конфликт в серия различни места в книгата. И съответно той блесва му в очите, вади пистолета и хваща и стреля. И да, уви, хваща и убива съответния арабин. Той е арабин, който там ходи и явно е създавал някакви проблеми на другия пич, предполагаемо. И оттам нататък всъщност започва основата на, на, на нашия разговор днес до голяма степен, а именно и той все пак е убил човек. Убил човек и оттам нататък ще има съд по някое време и присъда. И нещата в рамките на съда, ако искате вече от тук нататък да хванеме да ги проблематизираме, защото те са малко с някакво количество детайли. Аз мога ви дам някакви мои впечатления, но викам да влезем в тях. Да, малко и за арабите, ако искаш да не поясни, защото те араби са първо малко повече, има няколко спречкания, аз съм сигурен, че тук дали може една идея или няма нужда да смяташ да... Не, ще бъдем внимание после, но ако ще да довършим. Процеса. По време на процеса започва, сякаш има шанс да го оправдаят, тъй като арабинът е извадил нож преди той да стреля. Той отива, те са на един плаж, отива на едно място, където има сянка, изворче, където преди са били арабите, след това си тръгнали, и вижда, че един от тях се е върнал. Арабинът вади нож, слънце свети силно, има отблясък в очите му. Има отблясък в очите му, и тогава той вади пистолета и застрелва арабина, и после стреля още 4 пъти. Да. С пауза. Между първото и после още 4. Второто. Да. И след това започва процеса, в който обаче изглежда, че има голям шанс да се слека присъда или да, така, да му се размине. Но нещата се обръщат. И се обръщат по до някъде неочакван начин. В един момент адвоката казва, не може да се върне после на това, но адвоката казва, ама сега вие за какво го обвинявате? Че не е скърбял за майка си или че е извършил убийство? Прокурора казва една важна реплика, към която ще се върнем. И в крайна сметка го осъждат на смърт. Така че това е роман. Роман е разделен на две части. Първата част от смъртта на майката до убийство на арабина, и втората част е процеса. Още от преди процеса, още от вкарването му в затвора с разпита на съдия-следователя с разговор с адвоката до присъдата. Последната част вече е след присъдата, размислите на Мюрсо. Сега сетих за една част, където казват, нали, вашия случай всъщност не е толкова важен. Нали, вашия случай е, нали, на фона на всъщност този ужас, който се случва тази същата седмица, когато е вашия нали, такова, се случва нещо, нали, немислимо. Овцеубийство. Нали, съответно, въобще вие сте убили някакъв човек, обаче овцеубийство, това е истински ужас. Овцеубийство, да. И съответно, истинският ужас, нали, вече е там. Да, да. Но ние как, ще как прокурора, нали, вие сте има връзка между тях. Да. И то сериозно. Да. Интересно е колко трудно се разказва първата част на, на романа. И тя се разказва, защото разказва се трудно, защото се разпилява в дребни, незначителни детайли. Кайло, гърба, от едно, всеки не гладен, ходи на работа, казва как шефа му се... Той чиновник. Е, това е много това е важно да се каже. Спедиторска фирма. Се развива в Алжир. И когато трябва да отиде за погребението на майка си, се оказва, че взима четвъртък и петък. Да. И понеже пада събота и неделя, той казва, аз се разбрах защо шефа ми гледаше нацупено, защото са се получили 4 почивни дена. Да. Ето. Но майка ми не умря по моя вина. Да. Да, и даже това е казал на шефа си и може би не е трябвало да го казва. Разбира се, това все пак не ми пречи да разбирам работодателя си. Не, между другото, неговите размисли в първата част са феноменално интересни. Смисъл, точно, абсолютно ти слага някаква бариера и осъзнава, че той много по-различно размишлява. Ами не е много ясно какво става. Сякаш пък няма втори план. Това е другия ефект. Като четеш романа, той разказва незначителни всеки дневни неща. Дойде Мари, която му става любовница.
пожелах я. Отидохме на плаж, изкъпахме се, ходихме на кино. Yeah. Гледали си филм с Фернандел, впрочем. Да, комедичен. Комедия. Yeah. После прибира се в място, където живее. Вижда единия съсед, който има куче и отново се кара на кучето. Те постоянно му се кара и сякаш не са в добра връзка, макар че кучето ще изчезне и на следващия му е тъжно. После другия съсед се появява. Казва, бе, ела на гости, имам кървавица и вино, да, ще почерпя. И в този момент Мюрсо си мисли, това не спестява усилията да правя вечеря. И затова отива на гости. Той не отива, за да слуша проблемите на съседа. И съседа му казва, както след това ще му каже, Мария, искаш да се мъжим, искаш да бъдем приятели, ние сме приятели. И той каме, добре, okay, да, нямах против. Това е много интересно. И позиция на повествователя, тъй като се разказва в първо лице единствено число. Ние слушаме за Мюрсо не от всезнаеш повествовател, не от някои от другите герои, а слушаме от собствената му уста. И въпреки това, не разбираме, ти понеже каза, той си има свои приоритети, какво му е важно, какво не му е важно, а ти според теб какво му е важно? Не изглежда да има нищо, което да му е важно. Да, така е. Има смисъл, има някои неща, просто които поради факта, че ги окачествява, че не са му важни, той по този начин си прави приоритетите. Пълно той като казва, тя като го пита, нали, обичаш ли ме? И съответно той като казва не. Той съответно, ако не му беше нищо важно, изискващо времето и вниманието му, той тогава може да е много non-committal. Мисля, тогава може. Каже просто да, защото той много други неща просто казва да, само и само да минава времето. Той това даже беше на две места, мисля, че беше го споделил, че просто каза, потвърждава това на хората, защото знае, че това е по-лесното нещо. Да. И след това на него просто е да не се конфронтира и да не влиза в ситуации. Но не просто да не се конфронтира, той сякаш постоянно казва истината. И затова отказва по време на делото да говори нищо, в което не вярва. Отказва, примерно, да се прави, че му е бил мъжът за майка му. Отказва да каже, че е вярващ. Той инак има една поредица от ситуации, в които може да вземе позиция, която да помогне на делото и да му се размине, поне да не го осъдят на смърт. Аз, впрочем, едно от нещата, което исках да питам Стоян, е какви са възможните изходи от такова дело, ако това е в момента в България? Тъй като аз не знам какво е правото. Едва ли ти си седил в Алжир 40-те години. Той е специалист по Алжир. Романа, да кажем, излиза 42-та година. Камил е на 29. И самия Камил живе в Алжир. Той е 13-та година. 42-та година в разгара на Втората световна война. И има една тенденция, този роман да се чете с едно друго голямо произведение на Камил, публикувано няколко месеца след романа, и това е Митът за Сизиф. Нещо като манифест за екзистенциалистката позиция на Камил, тъй като Камил се приема за представител на екзистенциализма, заедно с Жан-Пол Сартър, заедно с Симон де Бовуар, представител на френски екзистенциализъм. И Сартър е публикувал по гнуста няколко години по-рано, тя кога е 39-та, 42-та излиза Чужденецът и веднага забелязват тази книга. Впрочем, веднага големите критици, включително Сартър, пишат рецензии, дълги рецензии по 10-12 страници за Камю и го забелязват като значимо име. Нещо странно случва в литературата. И това странно е свързано и с език, как се разказва за едно убийство. И всъщност убийство сякаш не е най-важното. По-скоро други неща минават през този въпрос и през целият процес, ние това ще се върнем, защото ме струва много важно, през целият процес за убийството почти не става дума. Да, и така, понеже спомена Арабина, едно от нещата, които правят впечатление, че Мюрсо не си мисли за Арабина, не съжалява, питат го съжалява, той казва не. По-скоро ми е отекчително.
някой те съдят. Е, това може би не е трябва да го казвам. Значи нещо има. Той говори само истината, както се. Да, цялата истина. Значи има при него е малко. Една тенденция покрай митът за Сизиф и въведено там понятие за абсурд, за което може би ще кажем някои думи след малко. И нещата, които Камю сам е казал за романа, романът да се мисли в следната перспектива. От една страна Мюрсо да си го представяме като някой, който не желая да играе играта на обществото. И това е свързано с идеята, че казва истината. Той каквото и да става, казва истината. И от друга страна, като не играе играта на обществото, той разкрива съвсем различен тип човешки характер. Как би изглеждал онзи, който решава да бъде себе си независимо от случващото си. И това себе си, то е неподправено, дори когато не е в изгодата на главния герой, който и разказва. И стилът е много странен, както казахме, той говори в първо лице единствено число, но ние не сме сигурни, той глупав ли е, какво е. И има един отговор, така говори истината, защото всъщност е екзистенциалист и социалните конвенции не са му важни, нищо не значат за него. И има един друг отговор, който казва, той е малко глупав. Той не си дава сметка. Да. Той не винаги не лъже. Да. Това е особено вярно. Да, особено видимо. И той, впрочем, той със сигурност не се съобразява с социалните разбирания за добро и зло. Това много хора говорят за това, че той е невинен. Невинен в смисъл, че още не е познал разделението между добро и зло. Невинен в смисъл, че има такова разделение толкова към доброто. Той е преди доброто и злото. И там, кое тогава би управлявало неговите решения, не става ясно. Например, по случайно се случва съсед да му е сутеньор, Реймон Синтес. И Реймон Синтес казва, бе, моята любовница нещо ме мами, аз си давам всяка седмица пари, а тя изглежда има първо и от другаде пари, и по моите пари изчезват. Аз си казвам, започни да работиш нещо. Тя излиза само на кафе. Сега съм решил да я отмъстя. Аз я зарязах, но искам да я отмъстя. Айде напишем едно писмо, искам да я напишем едно писмо, но аз не мога да направя. Ти би ли го написал за мен? И Мюрсо казва да. И защо сега Мюрсо се съгласява да напише едно писмо, което не е от негово име, от името на съмнителен съсед, с когото до сега почти не си е говорил, сякаш си разменяли произволни реплики. И тогава за пръв път той му казва, хайде да бъдем приятели, независими ортак. И после, когато един ден Мюрсо е в стаята си с Мари, чуват в съседния апартамент бой, жената пищи и Мари казва, дай да се обади на полицията. Той казва, не, аз не обичам полиция. Полиция все пак идва и сцената е много интересна. Те отиват в стаята на съседа Реймон, който е смазал от бой приятелката си. Той също дете му е такава. Тя отиде, сякаш се сдобряват, да реши, че нещата тръгват на добре. И после, когато започва да правят секс, той отиде да заплюе, да я зашливи и да каже, махай се от тук и това да му е отмъщението. А какво се е случило? Тя му ударила плесница. И той е избесня. Изпреварващ. Да. И той е избесня. И е набил. И когато я вижда, Мюрсо си казва, ама тя мавританка. Тя не знам какво значение има за него. Но те са в Алжир, което е френска колония. Не, това е столицата на Алжирия. Френска колония по това време и още до 60-те години ще е френска колония. И те са французи. И всъщност за Реймон Синтез не знам какъв му е полиско, защото с тази фамилия сякаш нещо изпълнолизично има. Не съм носил. Реймон може да е френско име. Но със сигурност Мюрсо е французин. И разбираме, че арабите, които са нападнали по-рано, някой ден по-рано
Реймон, този сутеньор, който иска да му е приятел. Те са отмъщавали за сестрата на един, която е любовницата на Реймон. Да. Оттам тръгва конфликта с арабите, които после ще видят на плажа. Искате ли само да се върнем върху това, което пита Стоян преди маличко, за как наистина би протекал един такъв, мисля, едно такова дело? Аз исках да питам Стоян. Да. Как би протекал едно такова дело? Значи, случва се убийство, при което единият е с нож, другият извади нож, а другият е с пистолет. Да. Значи това е класически по-скоро пример сега. Това е наказателно правен. Аз не съм пеналист специалист, но все пак нали, качеството на така юридическата специфика на случая не е кой знае каква. Всъщност не е това и центъра, както ти каза, престъплението не е основно. Това е неизбежно отбрана. Не, когато някой те атакува, има нападение, което е така в процес на осъществяване, текущо, не е приключило, ти имаш право да се защитиш неизбежно отбрана, защитавайки живота си. Все пак ножа може да отнеме живот. Това, което трябва да направиш, е да останеш в пределите на неизбежната отбрана. Тоест не трябва да направиш нещо повече, отколкото е необходимо, за да отблъснеш нападението, което е срещу теб. Тоест сега, ако той извади, нали, нищо не извади, ако сюмруци идват удари, ти не мога да го застреляш с танк. Нали, смисъл, най-вероятно, защото неизбежно можеш беше. Да, по друг начин да пресечеш това нападение. Сега, когато ножа, това е хладнокръвно оръжие, в крайна сметка ти нямаш какво друго. Ако имаш пистолет, нали, съвсем окей да се защитиш като огръмнеш. Нали. Сега, може би не е нужно да огръмнеш, нали, между двете очи, а някъде за да го спреш да се движи. Но ако нямаш опит и си в оплаха, някаква форма на, нали, силна разтревоженост, сега ти не знаеш точно как да го удариш, нали, къде да огръмнеш, за да може. Нали. Това ти е простено, така се каже. Проблема са всъщност с тези четири изстрела, които следват първия. Нали. Не случайно съдя следователи, няколко пъти поставят този въпрос. Не каза защо. И то, защо се поколеба? Има едно колебание между първия изстрел, който е, нали, класическа форма на неизбежна отбрана, и следващите четири, които вече предполагат, че волята се е пренаредила и субекта, след като е застрелял нападателя, вече се превръща сам в нападател на своя ред. Не, защото първият куршум, така да се каже, спрял атаката. Нападението, може да не обмислено, да. Да, нападението със сигурност е реакция на някаква непосредствена заплаха за живота му. Блести слънце, той не може да прецени ситуацията, гърми веднъж. Пълно окей. След това обаче спира. Тоест консолидира се субекта и всякакъв афект или някаква неизбежна отбрана, която се е случила тук и сега, в това, което той е могъл да забърка, така да се каже, субективно, като деец, е приключило. Той има някакво време, в което мисли, консолидира се като субект и вече формира вина. Защото тази вина предполага, че той казва, аз сега чакам, аз го обаче, нали, затова изследват, искат да какво се случи в това колебание. Там трябва да открием вината. Защото след като, ако той действително го е улучил и той е паднал, те четири куршума са излишни. Което означава, че първият куршум може да не го е убил, там да го е наранил, а другите четири да са извършили убийството вече. И това е умисъл. А умисъл е доста сериозно престъпление. Умишлено убийство, нали, това вече няма нищо общо на избежната отбрана, при която, нали, той няма да бъде осъден, неизбежната отбрана, го, нали, реално освобождава от последиците на едно престъпление. Практика не може да бъде, няма да има присъда срещу него. Без значение сега точно кое е от фактическия състав на престъплението изключва неизбежната отбрана. Това са технически и юридически въпроси по-скоро. Така че проблемът тук юридически, който присъства много, така, много леко, е наистина разликата между това колебание, между първия изстрел, който е неизбежна отбрана, и последните четири, които са умишлени вече деяния и са свързани с убийство. А това са единствените обективни неща, които отиват като тежест към делото. В смисъл, няма други утежняващи неща. В смисъл, защото ти виждаш, нали, самото дело е със съвсем различен фокус. Тоест, има ли неща, които говорят за характера на извършителя, което съответно да утежни неговата присъда? Това е друг въпрос, много важен в наказателното право. Нали, личностната характеристика, нали, която има значение за индивидуализиране на наказанието. Само че тук е преекспонирано. Нали, когато ти кажат между 5 и 10 години лишаване от свобода, нали, това зависи от особеностите на извършеното престъпление и от личните характеристики. Все пак на лицето, нали, колко са чувствали се виновно, ще са поправили, нали, защото наказанието има някакви цели, нали, които трябва да бъдат постигнати.
И с оглед на личността, нали, можеш да прецениш как да дозираш това наказание. То никога не е точно определено, винаги варира в някакви рамки. И когато индивидуализираш наказанието, все пак тук има и. Тук е по-сложно, защото пак има жури, т.е. хора, които гласуват, така да се каже, а не професионална преценката на съдията дали има престъпление или не. Така че това винаги обърква малко разликата между нашето континентално и прецедентно право, но така или иначе, личностната характеристика на деца е важна, за да знам аз какво наказание да му наложа, а не дали е извършил престъпление. Дали това има значение, след като съм констатирал наличието на факта на престъплението, след това да преценя каква е тежестта на наказанието, т.е. втората част, не при престъплението, а при наказанието има значение, за да го дозирам правилно, нали? За да не е тази доза безмислена, той няма да го усети, или пък да не е твърде голяма, нали? Да го смачкам този човек, няма може да се върне обратно. Нали? Така че тук има едно затваряне на престъплението в мисленето, което е характерно за наказанието, което е играта, нали, тук. Нали? Реално през цялото време те изкарват тази негова безчувственост. Но без съмнение аз действително обичах мама, но това нищо не значеше. Как да не значи? Това показва, нали, как, нали, това, което и Дрин каза, че той не е адекватен, нали, но когато търсим вината, нали, тя е някаква чувственост. Нали, тя е чувство за вина. Не може аз, нали, че, нали, те го обвиняват, че не е проявил, т.е. е бил безчувствен в деня на погребението на майка си. Нали, той е безчувствен, когато извършва престъпление. Той е безчувствен пред процес, даже за Хиля, ако има някакво чувство, той, това е много любопитна нишка, между другото. На него всичко му е смешно. И после той казва, обаче в един момент, като се приключи и влезе в сила съдебното решение, нали, изведнъж стана много тежка работа, много тегаво стана. В смисъл, но през делото му е смешно. Нали, не може така. Ние сме си говорили, правото е нещо много сериозно. И то е свързано с някакви чувства. То не е само рацио. И това чувство, което е доминиращо в цялото иначе рацио на съдебния процес, чувство за вина. И ако ти си престъпник, много хубаво разбрах, това как беше да ви го намеря, когато се възмущават от него. Ето, каза, че не съм искал да видя мама, портиерът, че съм пушил, че съм спал и че съм пил мляко с кафе. Тогава усетих как нещо възмути цялата зала. И чак тогава каза, и за пръв път разбрах, че съм виновен. Това е някакъв катарзис, обаче не е достатъчен, както му казва адвокат, защото адвокат казва, ти страдаш ли от това, че майка ти почина? Той ми разбира се, както всеки страда, като умре майка му. И той това му казва адвокат, това не е достатъчно. Значи на театъра на вината, твоето чувство трябва да е много силно. То трябва да е катарзисно и в един момент то да бъде нефункционално. Изкуплението, което, нали, прави наказанието по-малко. И тъй като няма никакво изкупление през чувство за вина, защото той е безчувствен през цялото време, нали, реално трябва да има много тежко наказание. Защото няма изкупление. Да, ще намеря за две неща. Да. Пасаж, който прочете, той какво разбира всъщност? Той не разбира, че е виновен. Да. Също за вина, той разбира, че другите го мислят за виновен. Което е различно. Той до края някакси това малко му се тая. Точно така. Но, и въпреки това. Да, това е спомен. Но той не чувства, той разбра. Аз не случайно исках това така. Да, да. Разбрах, че съм виновен, не почувствах, че съм виновен. Да, това беше едното. И има проблем как интерпретираме нещата, които той казва за себе си. Защото спомен големия проблем, това е и мой проблем с произведението, което нарекаме трябва да е голямата икона на екзистенциализма. Големият проблем е, че той си вярва, че може да казва истината. Например, страши за смъртта на майка си, или там какво беше, аз забравих реплика точно. Да, като всички. Защо трябва да бъдеш като всички? Ами, може да го кажеш, да. Ето сериот, нещата има... начин на изказване са му абсурдни. Да, ама не, това като всички, то е много интересно, защото то показва, че той иска да каже, в мен няма нищо изключително. Обаче тя, в момента, който го добавяш, показва, че си много изключителен и сега ти говориш самата истина. Ето, като... Това е все едно... Подиграваш се? Предизвикваш? Не, това, аз би го нарекал така. Перформативно противоречие. Казваш едно, на случай той какво казва? Той казва, аз съм като всички. Но със самото казване показваш друго. Аз не съм като никой от вас. Ето е още в първата страница го имаш, нали? Смисъл, да. Той отива и казва на шефа си, нали, майка ми умря. Не съм виновен. Да. Смисъл.
Да, не съм виновен, че майка ми умря. Което, впрочем, ние това ще се... много неща ще се съвърна, но това е едно от нещата. Той 6 пъти подред казва, че не е виновен. Да. И ти започваш да се мислиш чисто аналитично, да. Ако не си виновен, защо толкова настояваш? Да. Хората го знаят, че не си виновен. Да, да. И може би е виновен. Да. И може би се чувства виновен в крайна сметка. По някакъв свой начин. Да, да. Много специфичен. Да. Но само те прочета това нещо, което ти казваш, не, тая претенция. Всички нормални хора, повече или по-малко, са пожелавали смъртта на онези, които са обичали. Това казва той на адвокация. Очевидно, адвоката не е щастлив. Нали? Тук адвокатът ме прекъсна и явно много се развълнува. Това е много интересно, че винаги хората, които говорят с него, се развълнуват в един момент. Всички. Съдя, следователя, после он е свещеника. Много интересно се вълнува. Мари... Да, всички се вълнуват. Той седи като плотно среща, обаче всички се вълнуват. Така, адвокатът ме прекъсна и явно много се развълнува. Накараме да му обещая да не казвам това на заседанието, нито пред съдия следователя. Но аз му обясних как съм устроен така, ето тук пак тази изключителност, че физическите ми нужди често се отразяват на чувствата. Между това също е, като ходите, го боли гърба, все нещо, да бе, много интересно и някакви такива болешки да не се мене нещо. Ме свива, гладен съм, червата, това. Някакви такива дребни битовизми, които непрекъснато нахлуват в неговите мисли, които иначе имат, аха, да станат нещо екзистенциално нещо. И всъщност по-нататък продължавам. Така, в деня на маминото погребение, иначе маминото погребение, но има едни думички, които направо ще ме разплачат някой път. Цялото време казва да, мама. Да. Бях много уморен и ми се спеше. Ето виж. Също това за него е било важно тогава. Mm. Така че не си давах ясна сметка какво ставаш. Мога със сигурност да твърдя само, че бих предпочел, гледай сега каква изрази. Това англичанин мога да го кажа, според мен, не французи. Може би и французи, не, клишета става. Че бих предпочел мама да не беше умряла. Нали, питат го, какво ти усеща, какво ти е отношението към смъртта на майка ти, и той казва, еми, мога със сигурност да твърде само, това не е твърде претенциозно, че бих предпочел мама да не беше умряла. Но адвокатът не изглеждаше доволен. Рече ми, не е достатъчно. Да, но наред с това усъмняване в това как сега тълкуваме тези моменти, нека да те опитам нещо друго, което е правно. Да. Защото ти посочи едната граница, която е дали е самозащита, неизбежна самозащита. Неизбежна отбрана, да. Защото може да имаш избежна и неизбежна, очевидно, да. Отбрана. И към това не трябва ли да се добави умишлено или непредумишлено. Предумишлено или непредумишлено убийство. Всъщност, него го обвиняват, че той нарочно се е върнал към онова място с изворчето по сянката, за да убие. И то един човек, който всъщност не го интересува, който е враг на неговия приятел Реймон с съмнителна работа. Не от професия, както стана ясно, тя е сутеньор. Иначе имаме умишлено, неумишлено. Даже предумишлено. Предумишлено, непредумишлено. Да. И отделно, ако кажем, че т.е. не ми се случи, това е, ти ще ни кажеш, ако ти от правна гледна точка, друг критерий спрямо това дали е отбрана или не. Да, защото може да е неизбежна самоотбрана и все пак ти да решиш да го застреляш в очите. Ми вижте сега, дайте да защото толкова държите на юридическата, дайте сега член 12 от наказателния кодекс. Не е обществено опасно деяние, т.е. изключва се обществената опасност на това деяние, съответно вече не е престъпление. Не е обществено опасно деяние, то, което е извършено при неизбежна отбрана, за да се защитят от непосредствено противоправно нападение, държавни или обществени интереси, личността или правата на отбраняващия се или на друго лице, чрез причиняване вреди на нападателя в рамките на необходимите предели. Тоест, аз трябва да причиня вреди на нападателя в рамките на необходимите предели. И казва, превишаване втората алинея, пределите на неизбежна отбрана има, когато защитата явно не съответства на характера и опасността на нападението. Както и казах, нали, той тръгва с юмруците, вадиш нали, калашников и тренеш нали, 50 пъти. Нали. Той е мъртъв, ти продължаваш да си. Нали, после излизаш, фаш на един меч, нали, да речем, осната, риеш му главата, след това почваш, раздробяваш краката нали, и ги консервираш в нея. Нали, смисъл, очевидно вече няма никаква логика това, което правиш. Нали. Явно не съответства на характера. Не, очевидно е само защита. Неизбежно беше това. Да, ако е вампир, точно така. Режеш главата. Да, неизбежно. Това е, Макс, се излизаме от правото. Но няма превишаване на пределите на неизбежната отбрана. Дайте целият 12 да ви прочета, за да приключим. Ако нападението е извършено чрез проникване с насилие или злон жилище, т.е. ако там ви нападнат, тогава може да правите всичко няма. В къщата ви, ако ви нападнат. Т.е. там вече малко консервираме. Да.
деците. Не, все пак трябва да причиняваш вреди на нападателя, докато те напада. В момент, в който той не те напада, вече не е нападател. Няма нападение, няма как да има и неизбежна отбрана. Тоест, в момент, в който го свалиш на земята, така да се каже, той вече не те напада. Може да го обезвредиш по някакъв друг начин, но това не трябва да бъде престъпен начин. Тоест, не можеш да продължиш това, което си правил, докато си го обезвреждал като нападател. В този смисъл, има разлика между момента, в който нападението е текущо и момента, в който то е прекратено, поради това, че ти си успял да причиниш такава вреда на нападателя, която го е спряла да продължи нападение. Нали, това е едното разграничение. Това, което пита Дарин, второто разграничение, според мен това по-скоро не убеждава съдебните заседатели, но все пак има го като наистина обвинение от страна прокурора, че всъщност той се е върнал, нали? Не просто има разлика между първия куршум и последните четири, защото той първи е неизбежен, след това вече е малко прекалил, почва живял се. Прочетем се малко. Да, но има, така се каже, предварителен сговор. Нали, като тук е пак е разликата между неизбежна отбрана и умисъл, защото той стреля и какво, защо се е поколебал, какво е решил да направи и така нататък. Но има и обвинение, че той всъщност наистина се, даже той е сговор, заедно с другия, нали, Реймон, са се разбрали, нали, той се е върнал, отишъл и е довършил някакво тяхно намерение да ликвидира този човек и прочее. Така че това не е просто умисъл, той е предварителен умисъл, предумисъл. Нали, той го е планирал съвсем съзнателно, целенасочено, напълно ясно е какво извършва и какво ще извърши. Отива там хладнокръвно, както се казва. Това е много хубава думичка, защото, нали, той е безчувствен, т.е. хладнокръвен убиец. Нали, и от тази гледна точка, нали, това вече е много по-тежко наказание. На престъпление и съответно наказанието му е много по-тежко. Аз между другото точно за хладнокръвния исках да поговорим. Мисъл, по начина, по който той описва сам себе си и начина, по който той реагира, той реално е хладнокръвен. Аз мисля, той е обективно хладнокръвен по всичките ни всички декларации, които е казал. Нали? Да прочетем този момент с убийството. Той има завеса от сълзи и сол, която го ослепява, чувствах само чимбалите на слънцето върху челото си и неясно, блестящо острие скочило от ножа, който беше все още срещу мен. Той усеща отблясъка на ножа. Тази падеща шпага разяваше клепачите ми и дълбаваше моите наранени очи. Тогава именно всичко се залюля. Моето разля тежко падещо дихание. Стори мисля, че небето се разтвори на души на шили за валягон. Цялото ми същество се изпъна, стиснах конвулсивно револвера, многоточие. Спусъкът подаде. Докоснах полираната живка на скобата и точно тогава с рязък и оглушителен шум започна всичко. Тук виждаме, че той реагира нещо като физически. Като рефлекс. Като рефлекс. Усеща, че спускът поддава. Той се стряска, спускът поддава, има изстрел. Има инцидент. Да, тогава с рязък и оглушителен шум започна всичко. Изтърсих под тай слънцето. Разбрах, че бях разрушил равновесието на деня. Изключително тишина на един плаж, където бях щастлив. Те, впрочем, те отиват на плажа с Реймон и с един приятел на Реймон, неговата жена Мари. И Мари. И като цяло е някакъв хубав ден до инцидента, в който се оказва, че двама от арабите са ги проследили, сбиват се и нараняват леко Реймон. А преди това той предупредил Реймон да му даде пистолета, за да не стане някакъв гаф. Съкътлък. Тоест той не е искал да има съкътлък. И така, той е бил щастлив на този плаж, но тогава разбрах, че бях разрушил равновесието на деня, изключително тишина на един плаж, където бях щастлив. Тогава стрелях още 4 пъти в едно безжизнено тяло, в което куршумите потъваха без да личи. И те бяха като 4 кратки удара, с които почуках на вратата на нещастието. Това е момента, който е поетичен такъв момент, който бележи края на първата част. Да. Не е ясно къде го оцелил. Е, безжизнено е тялото обаче. Да, изглежда, че го оцелил на... Тоест първия куршум е бил напълно достатъчен. Да. И след което той продължава да стреля, обаче виж как. Разбрах, че съм развършил равновесието на деня. Изключително тишина на един плаж, където бях щастлив. Тогава стрелях още 4. Защо си стрелял? Да. И после като го питат, аз това не го намерих. Напълно, като го питат, него го пита не прокурора, съдебния... а преди това следователя. Защо? Защо? Два пъти го. Защо? Защо стреляхте върху едно тяло, прошното на земята? И отново не успях да отговоря. Не можах да отговоря. Той ми че е замълча, тогава даже. Да, на френски Ланкор, жив не паси хопондр. Не знаех как да отговоря. Не можах да отговоря.
съдията не се хваща за главата, хваща за челото и повтаря въпроси с малко изменен глас. Защо? Трябва да ми го кажете. Защо? Аз все мълчах. Но той му... Това е интересно. Той понякога си казва, защото е никого си. Тук обаче не казва. Той самият не разбира какво се случва. Аз сега ще ви предложа едно такова четене на романа, преди може би да се върнем към въпросите за правото. Този роман може да се чете като криминален роман. В криминалния роман обаче обикновено има престъпление и после да разберем как се е случило. А тук имаме криминален роман наобратно. Разбираме много детайлно какво се е случило и все пак нищо не разбираме. И ще казваме, какво става? Каква е тази загадка, която носи героя на Мюрсо? И втората част, която е процеса, би трябвало, като в нормален криминален роман, сякаш да ни даде отговор. Обаче тя налага една, а всъщност поне три социални схеми на интерпретация, никой от които не пасва. Предлага една схема, която минава през речта на прокурора, която казва, това е зъл престъпник. Идеята е, че ние... И това е една от причините да искам да те питам каква е разликата между това да съдиш делото и да съдиш човек, защото нали, в някакъв смисъл това е въпроса. Ти просто случката ли преценяваш действието, убийството, или целият човек, за да можеш да прецениш убийството. Сякаш е второто, но не съм сигурен. Но така, това е първата най-очевидната интерпретация на прокурора. При това има една интерпретация, която до някъде споделят съдия, следователя и адвоката, която е интерпретация на хора, които виждат, бе, този не е престъпник. Сега може да не е симпатичен, но не заслужава да умре. И двамата, след разговора с него, се разочароват от него. Единият, впрочем, защото той казва, че не е вярващ и не иска да има нищо общо с това. Което е доста интензивна сцена също. Да, и много важно. Тя ще се повтори в края, когато пък идва един свещеник да го изповяда. Тук аз не вярвам, кои сте глупости. И те предлагат втора интерпретация, в която имаме нещастие. Или... Нещастен случай. Нещастен случай. Така се случва. И, впрочем, такава интерпретация предлагат и някои от хората, които викат за свидетели, неговите познати. Казват, това е едно нещастие. Нали знаете какво е нещастие? Това е нещастие, не е нищо повече. Човека иначе е окей. И има една трета интерпретация, която може би минава през собствените му мисли. Но тук момент да кажем, че въпреки една тенденция да си мисли Мюрсо преди и след убийството по еднакъв начин, както казват някои коментатори, всъщност става дума за друг персонаж. Мюрсо във втората част, той в един момент станал рефлексивен, в един момент започва да забелязва, да разбира някакви неща, за които не си е давал сметка. Той дори осмисля това, че по-скоро се е държало нелогично по едно време, преди самия край. Да, да. Което е много интересно. Във втората половина той е започнал да се променя. Той е... Ако си представим, че в първата половина е наивен, невинен, в смисъл, че въобще не се замисля, просто върши неща, във втората половина вече си дава сметка, дори тази сметка да е за обществото, в което се случва процеса. Той кулминира това, има най-накрая след разговора с този свещеник, в един момент изпада в бяс, почва да говори по начин, който е тотално несвойствен за Мюрсо. Това не е той. До този момент въобще не е имало нито една такава сцена. Да. И най-лошите неща да се случва, да го критикуват. Той изпада в делириум буквално в един момент. Толкова емоция за него, при условие, че той е бил нали, безчувствения в този целия сюжет. Той ще мре утре, нали? Смисъл, може би тогава е окей. Да, да, но въпреки това той стои в затвора месеци наред едва ли не и успява да намери начин, който за мен беше абсолютно изкуство, той да някакси да се смири с тази ситуация, с това, че няма Мари, няма нищо, една стена гола и така нататък. Си мисли, това са много интересни техники, буквално техники как да издържиш нали, в затвора.
Нали, т.е. той е изключително последователен именно в тази безчувствена, дори там, когато е затворен, той е затвор. И в един момент идва един свещеник, нали, той през цялото време мисли, това, той е финал, който на теб ти харесва, и той вече е, нали, много високо ниво вече. Това не са уния онова мърморене, което е вътре в човека. Те ми е удобно, аз имам служебен защитник, супер, колко удобно е правото. Те си го измислили, да. Да, смисъл, по лекия път, нали, и изведнъж той кулминира в един момент, става субект, истински субект. Нали. Той се развиква на свещеника, кайде, идва и тук с викове на омраза. Нали, това е голямо предизвикателство вече, това е, нали, не е казва, ми няма да се противощавам, мързима, нали, защото казва, щях да обявя съдебния изпълнител, съдията следовател, щях да му обясня защо, ама мързима. Мързи ли го накрая? Не, накрая, нали, той едва ли не срещу цялата вселена излиза и казва нещо, което, нали, изобщо не е свойствено с него. Така че съм напълно съгласен с Дарин, че има такава кулминация даже накрая. Тоест, вижда се. Има кулминация, но има на първо място срез. Да. Между двете части. Така че произведението много, много ясно си е поделило пространство на двете лица на Мюрсо. И това, което трябва да кажа, че трета интерпретация каше на самия Мюрсо. Тя е интерпретация в това общество, аз съм поставен в такава позиция. Това обаче, значи, и трите интерпретации не ни дават отговор на, на това, което става в началото. Интерпретация на Мюрсо изглежда най- близка до това, което сякаш трябва да си мислим, екзистенциалистка позиция, която ни казва, ти си чужденец. Да. Ти си чужденец в това общество. Обаче, до... нали, един от въпросите е дали този криминален роман не ми е изиграл. Въпреки Камю. Значи, не знам какво си мислил Камю. Дали той ни дава, дали от тези интерпретации да е истинска. Или обратно, с този роман да се оказва, че ние си мислим, че някъде хващаме истината, а всъщност истината постоянно ни се използва. Има една загадка, която остава в... и тя е в убийството. И вижте как, аз ще ви опрошу отново. Разбрах, че бях разрушил равновесие, т.е. стрелял инстинктивно, рефлекс. Стрелял е, изтърсих под тая и слънцето, това впрочем е важно, под тая и слънцето, под тая, която е солена, и солта е важна. Разбрах, че бях разрушил равновесието на деня, разбрал нещо. Да, да, той разбира, не чувства, но разбира. Тогава стрелях още 4 пъти. Забелязате ли какво? Значи, какво е тогава? Това на френски е изразено с алор. Съответно. Тогава трябва да го продадем. И така. И така, стрелях още 4 пъти. Каква е тази причинно-следствена връзка? Липсва причинно-следствена връзка. Има нещо, което е свързано с загадката на, на, на това, на субекта, де, на, на дееца. На дееца. Престъпника. Което е липса на причинно-следствена връзка. Ето... И тук трябва да се запитаме дали до този момент всъщност липса на причинно-следствена връзка не е характеристика, основна характеристика на, на Мюрсо. В тази насока тече интерпретацията на Сартър, Жан-Пол Сартър, няколко месеца след публикуването на романа, пише една дълга рецензия, която се казва обяснение на чужденеца. Той сега ще го обясни. Добре. Да. Кой искал да каже автора? Да. Не кой искал да каже автора, а така скажеш. Пуска мазъка. И твърди, че, както ви казах, подема понятието за абсурд от мита за Сизиф, твърди, че чужденеца е изправен пред един абсурд, отказва да играе играта, но като отказва да играе играта, отказва да прави онези връзки, които всеки от нас прави, които позволяват в нашите преживявания да има континуалност, непрекъснатост, така че, защото съм направил вчера това, днес това... Поведението не е кохерен. И той, значи това би било абстракция. Сартър твърди, че Мюрсо на Камю, като се откъсва от абстракцията, която е следствие на човешката игра, на обществото, иска да се придържа към, към момента и към конкретното. Към едно постоянно настояще. И като се придържа към настоящето, като се придържа към настоящето, къса континуалността, къса тази непрекъснатост на това, което е било вчера, което е днес, което е утре. Да. И той се оказа всеки път с,
Сега. И тук се замислиш, той реално постоянно плува в настоящето. Не? Смисъл, той, нещата него го дърпат нагоре-надолу. Той не прави нещо великолепно като движение. Просто гърло, каквото се случи. И каквото му е удобно в момента. Между само един коментар по това, защото една от другите интерпретации, които пък аз си представих, докато си мислех за книгата, е, че ето просто ние си боравим с някакъв разказвач, който нали, е първо лице единствено число, просто не е reliable за това, което разказва. Нали. Той разказва нещо и просто не го разказва вярно. Или съответно дори и лъже, или съответно казва някакви неща. Или няма достъп до самата истина. Тоест, самият разказвач не е този нали, знаещ човек. Точно така. А тук имаш просто един човек, който ти разказва. Аз ако ти разказвам неща, също няма за кохерентния някакви места. Може би не е толкова радикално. Но интересното е, че може и по-радикално. Камю е създал усещане, че този е абсолютно искрен. Да. Повествателя му е такъв, че сякаш друг, който е неизгодно за него, казва истината. Сякаш има истина. Това е важно. Създава се усещане, че има истина. Тя не е винаги удобна, но аз ще я кажа. Това всъщност го лишава от въображение. Ти понеже казва въображава, въобразява. Да. Той е един изключително лишен от въображение персонаж. И аз би си бях записал, като четох внимателно книгата, колко пъти се появява думата въображение. Тя се появява само във втората част и се появява три пъти. И това е свързано с съня. Къде беше? Той нали, казва, че иска да спи повече, защото си чуи как си губи времето. И той спеше по 16 часа? Да, има никой, който спе по 16 часа. Аз го виждам тук, някакво на български мога да видя. Еми, примерно за ешафода, казва, за там се появява накрая при изкачването на ешафода при въображението. Значи имам 4 пъти по думата въображение. Да. И във въображението си започва някакви неща да си мисли. Последния път е там около ешафода. И там казва, никога не съм имал истинско въображение. Точно аз се опитвах да си представя мига, когато ударите на това сърце няма да откликват вече в моята глава, но на празно. Зората или моето обжалване бяха в мен самия. Доста тежък. И какво означава да нямаш въображение? Нали? Може да изглежда като гарант, че говориш истината, или гарант, че си глупав. Това. Това. Той наистина изглежда леко дебилен в първата половина на романа. Преди да започне да говори по-поетично, да се замисли. Но не е само в говоренето си, може да само кажа допълнен смисъл. Има серия неща, които просто се държи странно. Примерно това с слънцето като цяло е странна работа. Мисля, той като майка му, като умира, като ходи на плажа. Викаш като слънчасъл. Постоянно слънцето му е някаква драма, нали, някаква ситуация. Да, според тебе защо? Не знам, някаква чувствителност. Може да е някаква физиологическа чувствителност към цялото нещо. Може да физиологическа чувствителност, може да е естествено, тъй като е в литературно произведение, с някаква алегорична или метафорична роля натоварено, слънцето е много важно. За един персонаж, който, ти си тука, да. Който иска да каже, че няма Бог. Слънцето е много важно. И той през цялото време се бори с слънцето. Има една поредица от интерпретации, които казват, тук въпроса не е за майцеубийството. Въпросът е за отцеубийството, за убийство на бащата. Да. Много по-важно. Арабинът е метонимия на Слънцето. Слънцето му пече. И той гърми срещу него. Той гърми, за да убие. Какво е Слънцето? Трансцендентният гарант. Онзи, който е от високо и командва. Те нали са така? Те вървят много плътно морето и Слънцето. Той обича да гледа морето. Сега извинявам се за глупавата елементарна интерпретация, но майчиното и бащиното, нали, морето, което е женското начало и прочее, и отгоре осеменяващо мъжко начало, което хвърля светлината. И има една ниша, която върви покрай майцеубийството, и в крайна сметка него прокурорът това го обвинява. Да. Казва, вие всъщност сте убили майка си. Това може да го намерим. Да, като познаш, струва си да се прочете внимателно. Понеже го питат какво е чувствал около смъртта на майката, адвокатът се възмущава и казва, бе, за какво го съди този човек сега? За това, че не му е било тъжно за майка му ли, или че е извършил някакво дело? Ето това е. Искаш ли да го прочета? Да, прочета го. Това е много важно.
Но моят адвокат първо изгубил търпение, възкликна, вдигайки ръцете така, че ръкавите му се смъкнаха и разкриха гънките на колосаната риза. В края на краищата, в какво е обвинен? Че е погребал майка си или че е убил човек? Публиката се разсмя. Това между другото е много любопитно цялото. Много смешно е без цялото време, като че ли, особено и на него. Но прокурорът пак стана, загърна се в тогата си и заяви, че трябва да имаш наивността на почитаемия защитник, за да не почувстваш, че между тези два факта има дълбока, патетична и съществена връзка. Да, провикна се той гръмко. Аз обвинявам този човек, че е погребал майка си със сърце на престъпник. Това е, според мен, много брутално. Нали? Тоест, сърцето е престъпник. Нещо осъжда сърцето на престъпника. Той няма сърце, обаче това сърце е всъщност сърце на престъпник. Ако искаш, или искаш нещо друго да види. Това исках да кажа. Аз само го прочетох, така че ако искаш, продължи. Да, значи има... аз ще спомена една от тези интерпретации. Има един Стивън Охайом, който... има текст за ролята на Слънцето и от всеубийството в чужденеца. И казва, на първ поглед, ама той препраща към една дълга традиция на критики, наистина имаме мизогинизъм. Погледнете, майката умира, на него му е се тая. Едната жена, като пита, обичаш ли ме, той казва, не. Се тая. Ами да се оженим ли ми, се тая. А пък приятелката на Реймон, пък Реймон я малтретира. И него пак му се да е жълто. И всички тези персонажи са второстепени. Важната е по-скоро мъжката дружба. Реймон застава за него. Има един друг, който когато свидетелства на процеса, Мюрсо казва за първ път, изпитах желание да отиде да прегърна друго човешко същество. Да. Той отново е мъж. Така че има мизогинизъм. Обаче Стивън Охайон, чиято статия може да бъде критикувана в много отношения, но той казва, мизогинизма е вторичен и е като маска за това, което се разиграва като истински обект на агресията, което е агресията срещу слънчевия отблясък. Срещу слънцето, да. Срещу бащата. И те се подреждат тогава слънцето. Единствен път, когато избухва, е когато става дума за Бога. Отношението към Бога. И, разбира се, корелата на това, пълното отсъствие на бащата. А между това, аз не си спомням нещо да пише за баща. Има един момент, в който споменава бащата. А впрочем, може би трябва да се каже, този момент в лични отношения е автобиографичен, не защото Камил бил арабин, а защото отгледан от майка си и баща му почива, когато той е на една годинка. И майка му в последствие му е разказвала, че баща му искал много да отиде да види екзекуция. Тогава са още има публични екзекуции. И една сутрин станал, отишъл да види и се върнал и му било зле, повръщал и бил абсолютно срещу екзекуцията. Разбрал, че е много срещу екзекуцията. И Камю разказва това в своите размишления върху гилотината. Не знам дали знаете, Камю е един от противниците на смъртното наказание. Един от важните гласове срещу смъртното наказание, които ще доведат до това в момента в всички европейски страни да не се практикува смъртно наказание. Дори когато не е отменено като закон, то е, как сега, не се прилага, суспендирано. И там го разказва, обаче го има като момент и в чужденеца, един кратък момент, в който казва, че баща му си прибрал след една екзекуция и повръща. Това е единствения път, когато се появява бащата. И той казва, аз искам, нали, разбрах какъв съм, искам да отида да ме разкрият и хората да гледат и да ме мразят. И то така завършва да те прощат тези прекрасни крайни редове. Като че тази голяма ярост, това е една огромна ярост, ме беше пречистила от злото, изпразнила от надежда,
През тази нощ, натежава от знамени и звезди, за първ път се отдадох на нежното безразличие към света. Усещах го така еднакъв с мен, като брат най-сетне. Впрочем, брат е тук е важна фигура, защото ако убиеш бащата, това позволява братската връзка. Психонастично положение, няма да навлизам за сега. Почувствах, че съм бил щастлив и че съм още щастлив. За да бъде всичко изчерпано, зачувствам по-малко самотен, оставаше ми просто да пожелая да има много зрители в деня на моята екзекуция и те да ме посрещнат с викове на омраза. Нали, след като е убил бащата, той сега иска на сякаш самия той да бъде обект на екзекуция, това, което е отвъртило бащата. И последното го няма в сетцията на Охайон, но ми се вижда разумно. Слънцето да го видим в тази нишка. Интересното в интерпретация на Охайон, което не съм го виждал в други интерпретации, които върят пак по линта на мутцеубийството. Тази линия обикновено наказва следното. Първата част е постоянна на майката, втората част е постоянна на бащата. Първата част се вижи около смъртта на майката, втората около убийството на бащата. Около символния баща. И връзката, която прави Охайон, която ми е интересна, е с арабина. Защо арабин? Защото арабина е някакъв тип алегория на слънцето. Защото живее в пустинята, постоянно под слънцето и така. И наистина, чисто метонимично, ако четем тази сцена, арабина вади ножа, слънчевият блясък пренася този нож директно в очите му, така че той е наранен, той говори за блестящо острие, изкочи от ножа, дълбаеше моите наранени очи. Нали, все едно бащата го напада да го кастрира или какво? С ножа. И, с ножа, да. И те очите в психоаналитичен план са един от заместителите на Фаус. На Фаус. И това... Не ги разбираш тия работа. Ще говорим за Лакан някой път. Не само не. Очите са, очите са за... Да, има един много известен анализ, където Фройд внимателно проследява това заместване на, много на Фауса от очите. Анализът е на пясъчния човек на Хофман. Ето Хофман, който е автор на Лешникотрошачката. Този известен романтически автор от началото на 19 век. И Фройд в текста Das Unheimliche, или на български преден като ужасяващото, може би било скоро злокобното, обезпокоително, странното, трябва да го преведем. В този текст предлага анализ и постоянно главният герой се плаши за очите си, че ще ги вземе пясъчният човек. И Фройд казва, това е страх от кастрация. И от 19-та година, когато се появява този текст, всъщност преди това, нали, това си е, така се каже, като утвърден мотив в психоанализата. Така че тук чисто психоаналитично, от една класическа перспектива, която може да не защитаваме, но я има. Нещата си пасва. Чиста кастрация. Да. Опит. Не, това между цялото нещо, което сега за Дарин буквално даже не ми е минало. Мен просто ми беше супер странно. Да. Супер странно ми беше това с слънцето. Супер странно ми беше, нали, че оцеубийство, нали, съответно, със сигурност е много, много по-страшно, отколкото, нали, умрява е майка му, нали? Вчера, днеска, кога? Със сигурност е много по-важно от процеса. Той убил друг човек, нали? От си убил... Мисъл, просто обаче, се усеща като странен сетинг цялото нещо. Да, обаче в романа от убийството винаги минава през някакви замествания. Например, ако се доверим на тази интерпретация, тя е възможност някаква. Рабина замества слънцето. След това, по време на процеса, има дело по отцеубийство след него, това, което е важното. Нещо, да. За което идват журналистите. За което идват журналистите. Да. Тоест, ние имаме постоянно някакви замествания, но то е наоколо. Да. И разбира се, въпроса с Бога. Защото да. Това е сякаш и големия му враг. Големия баща. Големия баща, да. Да. Бащата, най-така, символния баща на всички хора. Да. Ето, само аз ще позволя точно това тук, това връзка, тази връзка, която и прокурора прави между другото с престъпление. Да. Казваше, че бил вникнал в нея душата му, защото те говорят за душата. Аз между другото искам тази тема, много, много според мен е важно. Как в наказателното право се
се конструира душата на престъпника. Нали? Това е много важно за субекта, за целия свят, нали? Съдебния следовател, за свещеника. Това е много важно този човек да има душа, защото това е, ако той каже, че няма душа, нали, това е провокация срещу целия ред. Нали? Изчезва. Но ето какво казва? Казваш, че бил вникнал в нея и че нищо не намерил. Господа съдебни заседатели, казваш, че всъщност съм нямал никаква душа. Нищо човешко и че ми били чужди всички морални принципи, които пазят човешките сърца, нали? Това сърце на престъпник. Без съмнение, добави той, не бихме могли да го обвиняваме за това. Не можем да се оплакваме, че му липсва нещо, което не е бил способен да придобие. Но когато става дума за този съд, съвършено отрицателната добродетел на търпимостта трябва да се издигне до по-трудно достъпната, но по-висша добродетел на справедливостта. Тоест, не трябва да го търпим, а трябва да въздадем справедливост. Особено когато душевната пустота, такава каквато се разкрива от този човек, се превръща в пропаст, където обществото може да пропадне. Душата – пропаст. Нали, това е сърцето на престъпника. Там обществото ще пропадне. И пред този страх никаква търпимост, само справедливост. Нали, и ето по-нататък. Такава каквато се разкрива от този човек, се пръща в пропаст, където обществото може да пропадне. Тогава той заговори, вече тук свършва цитата и продължава вътрешните мисли на Мурсио. Тогава той заговори за моето отношение към мама. Повтори казаното по време на дебатите, но се разпростя много повече, отколкото върху моето престъпление. Приказва даже толкова дълго, че в край на краища не чувствах вече нищо друго, освен горещината на утринта. Поне до ония момент, когато прокурорът се спря, след кратко мълчание продължи с много нисък и много проникновен глас. Същия този съд, господа, ще съди утре най-ужасното престъпление – отцеубийството. Според него, въображението било безсилно да си представи толкова такова жестоко посегателство. Смел да се надява, че човешката правда щяла да възмезди без снисхождение. Но не се страхувал да каже, че ужасът, който му вдъхвал от това престъпление, почти отстъпвал пред ужаса, който му вдъхвал моята безчувственост. Пак според него той, който убивал морално майка си, се разграничавал от човешкото общество на същото основание, както он е, който вдигал смъртоносна ръка на твореца на своя живот. Това очевидно не е майка му. Нали, твореца на живота, очевидно, тук малко и в Оресте, нали, как точно Атина се е родила от главата на Зевс, нали, но очевидно твореца на неговия живот не е майка му, а баща му. Във всички случаи първият, той, който убивал морално майка си, подготвил действията на втория, той, който вдигал смъртоносна ръка на твореца на своя живот. Той в известен смисъл ги предначертавал и утвърждавал. Убеден съм, господа, добави той, повишавайки глас, че не ще сметнете мисълта ми за твърде дръзка, ако кажа, че човекът седнал на тази скамейка е виновен и за убийството, което утре този трибунал ще трябва да съди. И той казва, ако искам от вас живот на този човек, аз го искам с чиста съвест. Нали? Това е брутално, нали? Как антиципира всъщност това от убийство. Да, не може да се запитаме дали нашата интерпретация не застава в някои от предвидените от романа позиции. Дали не се оказваме... Излъгани. Излъгани. Но, в реалците. Да, защото се оказва, че когато видим една или друга връзка, да кажем, ставаме прокурора, ставаме адвокат или ставаме самия Мюрсо. Много хубаво това, което ти прочете, то показва как в самия текст на романа тази връзка е направена. И тя е направена така, че да не можеш да изпуснеш. Въпреки, че все още не е ясно къде е слънцето. А то се появява веднага след речта на прокурора, когато съдията пита, вие какво ще кажете? Чуйте. Когато прокурорът седна, настъпи доста дълго мълчание. Колкото до мен, аз бях просто замаян от горещината и от изненадата. Председателят се поискаше с много несъгласно пред дали имам да добавя нещо. Станах и тъй като имах желание да говоря, той има някакво желание да говори, казах пред това малко на слуки, забележете, че не съм имал намерение да убивам арабина. Казах на слуки, че не съм имал намерение. Това самото иска. На френски ампил оазар, малко случайно казах, впрочем, че не съм имал намерение. Може би друго да кажа. Представителят отговори, че това е само едно твърдение. Че от тук не може добре да схвана системата на моята защита и ще да бъде щастлив преди да слушам моят адвокат, да ме накара да уточня мотивите, които бяха внушили моята постъпка. И тук идва нещо велико. Да. Казах набързо, като обърквах малко думите и си давах сметка за смешното си положение, че причината е била слънцето. Да. И в залата се чуха смехове. Да. А смеховете... Има една страхотна книга на Анри Бергсон за смеха, който казва, че смеха е социална санкция. Всеки път,
смеха като социална санкция, тук си работи. Въпреки, че инак героя на Камю е антибрексониански, защото при Брексон ние имаме континуалност на времето, непрекъснатост. А тук времето е постоянно прекъснато. Ние говорихме за тази прекъснатост, аз ще се върна още малко него. Той е все в настоящето, поне в първата половина на романа. Това е забелязано от Сартър. По-късно други интерпретатори казват, че това му пречи той да има минало и да усеща вина. Mm-hmm. Защото е все в настоящето. Такава интерпретацията на един английски изследовател, литературовед, Брайан Мастърс, има малко книжка върху Камю от 70-те години, и там той казва, няма как Мюрсо да изпитва вина или съжаление, защото това е свързано с миналото, той се е в настоящето. Но точно това няма и надежда, тъй като няма бъдеще. Как можеш да имаш надежда, ако нямаш бъдеще? Той е един много лишен от надежда персонаж. Но това ми се струва интересно. Но така, значи, слънцето играе някаква особена роля, то е натоварено със сигурност с нещо повече от това да е просто част от алжирския пейзаж. От обстановката, в която е извършено престъплението. Впрочем, интересно е... В някаква степен е пострадане. Да, впрочем, интересно е самото име на Мюрсой. Мюрсо. Да. То се пише по странен начин. Камю е използвал като псевдоним с една буква разлика, името Мерсо, за да подписва някакви текстове преди да публикува романа. Мюрсо обаче обръща внимание. Значи Мерсо е мер като море и сол, което може да е сол, може да е псевдоним морска сол или може да е скок. А той обаче слага едно ю, така че става Мюрсо, което вече напомня за мюртр, за убийство и за мор, за смърт. И името му е, може да се мисли, като съчетаване на смърт и слънце. Не смърт и сол. И може и смърт и сол, и смърт и скок. Сол. Може. А това е важно, защото къде е солта? Солта е в пота. Ага. Да, когато той се поти, тя в тази сцена с убийството е присъстващение, че отсъства. Да. Има един момент, когато прави любов с Мари в морето. Но... И като си спомня в затвора също, за спомня на вкуса на солта от морето. А, да, да. Но солта е нещо телесно, което е свързано с течностите вътре в теб, което ти отделяш. След като слънцето е изпарило водата обаче, т.е. да, убило някакси да, майката. Ама ти отделяш и значи това е нещо в теб чисто телесно, което ти пречи да възприемаш добре. Ага. И той през цялото време, нали, казва, аз физически имам някакви щели, които ме тласкат насам натам, т.е. ти си всеки път настоящето движен от тялото си. А впрочем, тук сега ще обърнем перспективата, ако нямате против. Колко му е? Защото ние до сега, моя теза е, че това е криминален роман на обратно и въпросът е дали може да решим загадката. Това е... Коя загадка, обаче? Загадката е на Мюрсо. Нали, какво е Мюрсо? Да. Не кой е Мюрсо, но може би идете. Да. И видяхме, че имате интерпретации във втората част и четирите може да са подбежащи. Да ги припомня. Прокурора. Той е чудовище. Адвоката и съдия, следователя. Нещастен случай. Да, и... Аз не съм от този свят. Да, и аз не съм от този свят. Може би не от нито на от трите. И така, да се върнем сега към първата част. Какво се случва в първата част? И сега Дарин почна да говори вече. До този момент само не там се тъпваше. Добре, ще сложа рамка. И тази рамка е следната. След като тези разговори ги правим под надслова право и литература. Всякъде, да. Дали този роман ни изблъска с случай много по-различен от предишните ни разговори върху Орести и Венецианския търговец, в смисъл, че правото и литературата по необходимост се разделят. И то абсолютно тотално, брутално и без да мога да си подат ръка. Тук, при чужденец. Да. Uh-huh. И това е рамката на това, което ще кажа. Добре. От тук започваме друго четене. Връщаме се към началото на романа. Сега почваме. Back in Black. Да. И започваме да се питаме той какво ни е описал в първата част на романа. Едно безчувство, такова нечувствителност, може би не.
Започваме да следим внимателно. Той през цялото време се оправдава, че не е виновен, което означава, че се чувства виновен. Mm. Абсолютно еднозначно. И всъщност не е просто тялото му, което му казва гладен си, пи. Обявява на време се смея, но той почти не се смее. И всъщност е много пасивен. Той е пасивен, няма желание да го наречем така апатичен. Mm-hmm. И през цялото Тичен. Време се чувства потиснат и изморен. Mm-hmm. Физически изглежда, че той е угнетен. Физически угнетен и изморен. Къде отива тази психическа енергия, той постоянно чувства. Той не работи толкова много. Не... Често пъти ние си казваме, добре, от какво пък се умори става, защото ни е уморен. Екзистенциализъм. И тук, ами... Изяда яйцата директно от... къде беше? От канчето. Нали? Свари си яйца и ги изяда директно. Как ги изяда оттам? Даже не може да се го пръста. Да. И защо уморен, да? И защо уморен? Каква е тази икономика на психическото, която те кара постоянно си изморен? И разбира се, това си има... Това си има обяснение психологическо, което не е много далеч от ума. Той всъщност с цяла тази апатия, липса на желание да прави неща, но заедно с това от време на време е повишена сексуална активност. Има желание. Той постоянно има желание да прави секс с Мари, като я види. Това също ще опадне в тази картина. Умората и всички други неща, които е описал, независимо дали Камю го знае или не, това е картина на депресия. Mm. Това е картина на депресия. Той човек... реагира на смъртта на майка си. Да, и сега идваме тук до следващия въпрос. Как назовава майка си, ако тя му е никаква? Mm. Защо през цялото време е маман? Както е на български мама, най-уместното. Помислете, ако сте повествовател и говорите за майка си, как ще кажете? Мама или майка ми? Mm. Той не казва никога, нито веднъж формално не казва мон мер. Не казва майка ми. Той навсякъде казва мама. Каква би била разликата? Mm. Интересно ми да чуя според вас, ако той беше казал майка ми и ако казва мама. Ето тогава ще да е по-функционално по-скоро. Спрямо. Mm. Е смисъл, ако казваше и майка ми, нали, тогава по-скоро ще е функционално за текста. Нали, смисъл, за да се усеща по-четивен и по-разнообразен. В този смисъл. Някаква дистанция има. Докато мама да, е влиза много, много, много силно с чувствата. Дистанция има. Ето, това започва. Почва на точка на текста. Мама умряла днес. Това веднага мен лично ме трогва. В смисъл, мама да. Умря. В смисъл, ако някой каже, все едно дъщеря ми казва такова нещо. В смисъл, да, това веднага ме... Ако да кажа, майка ми умряла днес, тогава виждаме. Тази ми е никва. Да. Не сме срещали от години, майка ми починала. А той през цялото време, той има много близка връзка. Да. Има изключително близка връзка. Която... Му е много трудно, очевидно, да преживее това. И затова цялото това объркване. Да. Объркването. И трябва да кажем, той от самото начало казва, не е моя вината, но той е започнал да страда по-рано. Mm. И тя има силно усещане за вина. Силно усещане, което води до депресия. Депресия в смисъл на меланхолия, в смисъл, че не можеш да се справиш с загубата. Разликата в един класически ключ между скръп или траур от една страна и меланхолия от друга е, че траура позволява ти да преработиш загубата си и да продължиш да живееш нормално. А това на скръб е активно. Да, това означава да превърнеш другия в част от себе си. В случай с меланхолията ти не можеш да направиш крачка нататък. Работата на скръпта е блокирана и не можеш да се справиш с загубата. И тогава започва да изпива всичките сили. Чувстваш се постоянно изморен. Ти можеш да чувстваш изморен по много причини, но когато сложим и другите неща депресивните състояния, те си имат корелат, те вървят еуфоричен момент. Еуфоричен момент, който се нарича мания. И манията обикновено е някакво действане, което не поражда резултат. Нали? Така че депресивно-маниакални състояния, той е биполярен. Той е... Това е много интересно, защото моят прочит, мисля, не минаваше през депресия, въпреки че
сега като го каза експлицитно, не се подреди. Аз по-скоро го прилагах на някаква така психопатология, обаче, която е по-скоро свързана с нещо физическо, в смисъл от някаква травма, от нещо. Мисъл, нещо очевидно не е окей с това печага. И аз съответно заради това връзвах с това изслънцето като просто някакъв физически ефект, нещо, някаква мигрена, нещо, което влияе на начина, по който той живее в света. В смисъл, той наистина тази отпуснатост, незаинтересованост и прочее, бях го вързал с някакво състояние по-скоро да е, физическо състояние. Фройд и други са отбелязвали от началото на 20 век, а как в случай на голяма загуба рязко нараства либидото и желанието да се прави секс, което също си пасва. И ние трябва да кажем, да, травма е имало. Травмата е една загуба. Загубата може би започна по-рано, когато е оставил майка си, в която той не знае как да се справи. Да. И остава... Но той се чувства виновен и остава постоянно. Някой друг да я гледа. Да, да. И той постоянно казва... Във всеки случай човек е винаги малко виновен. Това много ми хареса. Да. И то след като е казал много пъти, че не е виновен, не е виновен, не е виновен. И виновен, е малко виновен, е всеки човек. Да, да. Ви някакво признание. Да. Така че ние започваме с един човек, който адски силно страда по смъртта. Толкова силно страда по смъртта на майка. Че е неадекватен в някаква степен. Че дори не може да разбере, че страда по смъртта на майка. Да. Дори само за себе си. Да. И от тук насетне един внимателен такъв прочет по нишката на загубата, с която не може да се справи. Тая скръп, която е прекомерна и не може да е нормална скръпта, меланхолия, депресия. Трябва да проследим в кои моменти, във втори част, той споменава майка си и виждаме как подем, той казва, аз съм като мама, аз разбирах. Да. Сега да, разбирах мама. Много тясна връзка има с нея, очевидно. Да, но нещо повече. Той се идентифицира с нея, но това е едно чуждо тяло в него. Този, който действа, е едно чуждо тяло в него, а той е празна черупка. И тази празна черупка ние виждаме. Тя няма чувства, няма... Дори Морис Бланшо в своята рецензия, която също излиза по това време, 42-а година, казва, това е едно повествование без субект. Тук субектът е изличен. И то това се случва в депресия. Макар, че Бланшо не отива, той друго казва. В интерпретация на Бланшо той казва, тук веднъж субектът изчезва и втори път изчезва в писането връзката между вътрешната психологическа връзка между отделните неща, които ни се разказва, въпреки че се разказва в първо лице единствено число. Ние четем все едно обективен разказ. И на много места той не казва какво си мисли. Той казва, попитаме и аз му казах. Ама ти му казваш, ти го мислиш? Или просто факт? Ще ви дам два примера. Мари му казва, аз си записвам и страниците, чакате. Мари му казва, нещата са много сериозни. Страници, работи ми два, да. Една мисъл на майка. Много ме кефи, когато докато го търсиш да кажа, но да, когато реферира към майка си, като нещо, което тя му е казала и то е оставало в него. Нали? Една мисъл на мама, човек край на край ще свиква всичко. Нали, по-нататък както мама. Нали, смисъл това... Особено в края. Да, да. Да, смисъл, тя се превръща в ресурс за него, нали, което означава, че той наистина има много тясна връзка с нея. Нали, това го усеща човек. Някакси не мога да... Той е гняв, който прокурора се опитва да възбуди в мене като читател. Аз не мога да реагирам на това. Някакси се разгнева справедливо. Нали. Никаква справедливост не е това. Това е като Шейлок, макар че много повече. Всъщност това не мога да му се разгнева на този човек. Намери ли? Да. Да. Мари. Момент по-късно ме попита дали я обичам. Отговорих и, че това нищо не означава, но ми се струва, че не. Тя изглеждаше тъжна. Вижте, той не казва какво той мисля. Не казва какво я казал. Отговорих. Да. Малко по-късно. Обективира се. Ремон го пита дали е очаквал, защото когато идва полицията да види що бие жена си, та не жена, любовницата си, Реймон, и той пуши цигара. И полицията държи грубо, казва, бъхни тази цигара. И той поглежда към Мюрсо и полицая, фраз, една плесница, нали се в този момент? И той си изпуска цигарата и веднага се наежва, но нищо не прави. И пита, моля взема цигарата? И той казва, взимай си цигарата. Но много груб полицая. И като си тръгва полицията, Реймон, сводника, пита Мюрсо, дали е очаквал
Реймон да отговори на плесницата на, на шамара на агента, на полицая. Отговорих, че не очаквах съвсем нищо и че впрочем не обичах много полицаите. И сега, да, аз това дори съм се го намерил на български, няма че аз го проведох френски. Аз пожелавам това. Отговорих, че да. Ние не виждаме, аз си помислих, че Боншо казва, той не казва какво си мисля, въобще не мисли. Той реагира. Той е, да. Това като ефект е много странно, защото ние гледаме уж вътрешния свят на един персонаж, а през цялото време гледаме отвън. Той е някакво обективистично. Да. Впрочем, има едно много симпатично нещо, което някой бил казал на Сартър, че чужденеца на Камю било като разказ на Кафка, написан от Хемингуей. Чакай. Като разказ на Кафка, процес абсурд и така нататък, но написан от Хемингуей, с кратките изречения, да, с разбираемо, разбираемо, но обективистично такова отвън, да, не се намешваш. Да, в субективни. Да. И е страхотно. И да. Сартър казва, ама аз не съм съгласен, защото ми се струва, че при Кафка ние имаме една невъзможна трансценденция. Имаме всяка желание да се мине отвъд, има някакво отвъд, има нещо зад завеста, има нещо в замък, има нещо зад вратата, която води към закона. Ама не може да го стигнем. А при чужденеца на Камю нямаме нищо трансцендентно. Там, нали, Бог отсъства. То няма иманентно. А, не, има само иманентно, да. Не бих го нарекал много високо иманентно за това. Да. Не, иманентно, защото няма нищо отвъд. Да. Всичко е тук. Но много ми хареса. Разказ на Кафка, написан от Хемингуей. Да. Ама добре, къде е тази теза, че всъщност правото и литературата, защото тук е... Сега идвам до там. Да. Че не се докосва, така сега. Да. Подготвя се, загряваш. Да. Сега, въпросът е, че от тук, ние и до тук сме го видели, но от тук се отключват разни интерпретации на Мюрсо, които, според мен, навлизат все повече в литературни води. През прочита на тези състояния като водещи към депресия, ще кажем, тогава слънцето какво е за депресия, тогава морето какво е за депресията, тогава арабина какво е за депресията. Таласотерапия. Да, но ние видях примерно арабина, ако арабината е фигура на слънцето. Агент на слънцето. Или ако смъртта се оказала незначителна, ако смъртта вече е едно нищо, така че със и без нея е все тая, вероятно бихме могли, поне преди да го е причини. Всъщност, когато той отива в затвора, кой страда? Бихме казали, майка му в него страда. Не страда той, защото е черук. Но това няма въображение. Но това отключва интерпретации, които не могат да бъдат съдени. Като отидеш в съда, аз така си го представям. Еми, няма значение. Да, може слънцето да е фигура. Ти си убил човек. От нападение, защото слънцето напада всъщност. Да, но той, бивайки арабина, символично бива слънцето, както като възстава срещу свещеника. Да. И не, това са интересни литературни интерпретации и текстът може би работи така. Аз мисля, че текстът си слага капани, Камю си е мислил едно, той е искал, не знам, ако може би ще кажем две думи за абсурда, все пак какъв е този абсурд, чи е този абсурд, каква е екзистенциалистката позиция, която аз не приемам, но текстът ти залага капани и те кара да си питаш и да започнеш да интерпретираш. И всяка от тези интерпретации блокира делото. Прави първораздаването невъзможно. От друга страна, аз би го казал и обратното. Първораздаването в един момент спира да се интересува. И не може да се интересува. И според това е много ключово. В правото, да, може, ние видяхме, примерно, като трик в речта на прокурора да се направи връзка между убийството, което е следващото дело. Да, това е жива литература. Това е жива литература, но на цената да се спре тълкуването. А да се откажем от другата литература. В другата от страна. Това Мюрсо да е някакъв супер сложен, така че да може да го интерпретираш така и така. Ето някаква борба на наративи беше това. Дали е сложен или не, просто е различните наративи, които там се борят. Не само. Не. Аз мисля, че правото тук трябва да пресече литературата. Да я спре. Да я спре. Дори... С литература,
Това, но, това ще кажа. Дори с литература. То неизбежно е някак. То не може. Литература срещу литература. Насъсква ги. Литература срещу литература, но... За голямото това. Но литература, която на правото литературата, която е отказ от фикция, от работа на фикцията, която е, нали, с то своите потенциал, привиден, да. Но, трябва да кажем, но е заявен твърдо. Много твърдо заявен. Да. Фикцията с потенциалностите на възможни светове, на възможните значения, блокиране на риторическата машина, защото не може да е просто... Ние виждаме, че те се блъскат два разказа, но всеки иска да отсече. То това така и не ще да прави правото. А разказа ни подсказва, не е така, не е така, не е така, не е така. И иска да се разпилява. По много по, как да кажа, настоятелен начин, отколкото да кажем Орестия. Орестия каже, така възниква правото. Вижте, тада! И там право и литература случваха едновременно. А тук не, тук литературата се случва и може само въпреки правото. И когато вкарва правото пред себе си, тя трябва да превърне самото право в неправо. Което означава, че няма убедително решение, което да приемем. Няма ход на разказа, който е започнал по този начин. Правен ход, който да кажем, а да, добре, браво. И към тази антиквация да добавим още нещо, но след малко. Ага. Ти имаш ли какво да кажеш? Да, смисъл само за това случайното, защото ти каза, нали, за случая, който може би е литературен случай. Разказа, т.е. той разказ има случайност и множение на разказа също е много любопитно. Нали. Той, как се каже, семиогенезис ли какво бе? Нещо такова, нали, създаване на много неща, които в един момент чуеш къде се намирам аз. И това трябва да се пресече, разбира се, защото в съде трябва да има една истина. Нали, това е ясно. Нали, процесът има за цел да основи истината, това, което ме пита и тогава за престъплението. Но онова, което се крие, това е, така как да кажа, беззъби правосъдие. Истината за престъпника трябва да даде. Нали, това е било преди. Нали, това е на страшния съд. Страшния съд всъщност е точно така една ситуация, в която аз не дам конкретна преценка. Ти знаеш ли на 25 май какво направя? Нали? Аз знам миналото лято какво направя. Няма такова нещо. Искам целият ти живот тук да видя в едновременно и да осъдя тебе. Истината за тебе искам да ви разбера и да те осъдя тебе. Нали, това нещо, разбира се, на нормалния съд, така да се каже, не страшния съд, смешния съд, може би. Нали, там са деянията, конкретни действия. За това действие, за този факт искам да разбера каква е истината. Тоест, това не е случайно. Нищо случайно няма в това деяние. Нали, то е престъпление и то се крие в тая причина следствена верига. По определен начин и ние трябва да го осветим, нали, ако ще е със слънцето. Нали, трябва да го покажем. И нали, това е целта на този съдебен процес, да докажем, че нещата не са случайни. И точно защото са не случайни, затова ги наказвам. Защото как мога да накажа нещо, което е случайно? Как защо мога да разпозная един субект, нали, ако той просто е случайен? Нали, не може да има случай тук. Тук има казус. А всеки казус съдържа в самия себе си собственото си решение. Защото правото просто иска да разпознае казуса и веднага едно субсумиране, после един малък силогизъм, деца вика, то е проста работа. Но трябва да видим казуса. И затова не може да има случайности в казуса. Казуса всяко нещо си е на мястото. И не може да го разкажеш така, че той и тъй може и тъй, но това е случайно. Нали, може така да стане, но всъщност може да не му е бръснал века. Може да има уморе, но няма да, може да не е бил арабин. Нали, не може така да говориш, нали, пред съда. Нали, смисъл, трябва. И затова ето сега нещо, което казва Ремон. Казва, че моето присъствие на плажа било случайно. Тогава прокурорът го попита, как е станало така, че писмото, което е първо... Как е станало? Много случайно. Как е случайно? Че писмото, което е първопричина на драмата, е било мое дело. Между другото, писмото е литература в някакъв степен. Драма, ето тук е тази литература. Впрочем, то е фикционално. То е написано от Мюрсо, да. Но от името на Реймон той се прави някой друг, не? Фикция. Да, абсолютна литература. Реймон, така, че писмото, което е първопричина на драмата, е било мое дело. Ремон отговори, че е било случайност. Прокурорът го обори, като каза, че в тази история премного се злоупотребява със случайността. Нали, смисъл, почвате да си измисляте някакви неща. Той поиска да знае случайно, дали случайно съм се намесил, когато Ремон е плескал любовницата си, дали случайно съм бил свидетел. Ето това, това довежда на литературата до абсурд, нали, случайно, дали беше случайно, когато си бил свидетел в участника. Ремон специално го пита да му е свидетел после. Да. Дали пък е случайно моите тогавашни показания да се оказали така благоприятни за него. Накрая попита Ремон, каква
Какви са представата му за препитание, и понеже той отговори магазинер, прокурорът заяви на съдите, че както е известно, свидетелят упражнява професията на сутеньор. Аз съм бил негов съучастник и негов приятел. Нали, става дума за една мръсна драма, ето прости неща, нали, от най-долно естество, отдежнено от факта, че човека има работа с морално чудовище. Нали? Мисля, просто са нещата, стига с тези случайно. Всичко си е подредено, ясно е, точно е. Нали? Mm-hmm. Това е ролята на прокурора. Той трябва да изобличи престъплението в един абсолютно не трепващ вид. Нали? Защото има една презумпция за невиновност, която тук изобщо не присъства, нали, толкова. Нали? Да не говорим, тази презумпция за невиновност казва, че и най-малкото колебание, нали, трябва да е в полза на невиновността на лицето. Тоест, нали, трябва да го освободим. Така че неговата задача на прокурора, нали, е да разкрие истината, т.е. не просто предполагайки, а знаейки, че има истината. Тя може да е, че няма престъпление, но че има престъпление. Нали, да приемем, че случай истината е, че има престъпление и няма случайности. Тук всичко е ясно. Защо и как е станало. И оттам нататък вече наказанието е легитимно. Защото ако има и най-малката случайност в това нещо, което, нали, се вижда в съда, нали, не дай си Боже, самия съдебен процес да е случайен. Нали, това тотално, нали, пада, нали, всякакъв самоуважението на правото изчезва. Нали, смисъл, това е абсурд. Значи ние тук си играем на някакви случаи. Да фърлим зарове тогава. За кого сме се събрали? Тук някакви прокурори, адвокати, следователи, съдебни заседатели, говорим. Що си губим времето? Нали, смисъл, ако всичко е случайно. Няма случайни неща. Нали, това нещо са го чували в някакви контексти, но в правото, нали, това е много нормативно. Нали, съждение, което не е просто твърдение, е присъда. Няма само случайни неща. Да, все пак за разговора да вметнем в скоби. Не е ли и в правото, аз не разбирам, но не е ли в правото случайността вмъкната по различни форми? Например, непредумишлено убийство, не е ли форма, под която се проявява случайността? Стана, без той да го иска. То така стана. Така че ние казваме в един всекидневен език, случайно е. Но случайността не е ли разглобена и вмъкната в под няколко, как да кажа, рубрики в правото, така че да не се появи думата случайност. Добре. За да може правото да си вярва, че няма. Сега, както когато няма умисъл, когато няма съответно обстоятелство. Не е така. Не, вината има много различни форми, макар че отделно трябва да си говорим за тях. Умисъл е само една от тях. Той може да бъде пряк и косвен, може да е предумишлен, има различни разновидности и прочее, но има и непредпазливост, която е съзнателна и несъзнателна. Непредпазливост. Така, има и небрежност, има и самонадеяност. А това не са ли рубриките на случайността? Не, нищо случайно няма в това. Дали, това са просто нови прочити на вината. Значи вината е много богато състояние, тя не е просто искано. Това е най-простият субект. Дали, тук литературата даже, не познава богатството на правото. Правото е създало много по-голяма литература в областта на вината, отколкото си представя този разказ. Този разказ, да. И много други, може би, защото вината наистина в правото е, тя е картикирана, разбира се, т.е. упростнена е, но въпреки това тя има около 28 определения за форми на вина и разновидности, примерно. Най-различни. Ама ти можеш и виновен по случайност. Сега, ето какво е случайно. Сега ще видиш, и случайността е дефинирана. Няма случайни неща и при случайното деяние. В смисъл, случайността не е оставена на самата нея. Тоест, правото трябва да дефинира и случайно. Случайното деяние, за да е сигурно, че няма случайни неща. Нали, смисъл, това е. Така че правото е, в смисъл, не го подценява. Никакъв случай. Ето го член 15 от наказателния кодекс наше. Не е виновно извършено деянието, значи вината е, няма изобщо никакви форми на вина, когато дейцът не е бил длъжен или не е могъл да предвиди настъпването на обществено опасните последици. Значи не е бил длъжен и не е могъл. Ако обаче е бил длъжен и е могъл, или пък дори да не е могъл, бил длъжен, тогава се нарича случайно деяние. Значи има случайно и то дори е вписано, и той прямо не е бил длъжен. Ама как да не е бил длъжен? В смисъл, особено след това колебание. Нали, смисъл, не, е бил... но преди колебанието. Това неизбежна отбрана тогава. Нали, той не е случайно, защото има деяние. Не е случайно, защото се пак го напада и той решава да отговори. Макар и, нали, без тази сложна вина. Нещо е трепнал. Рефлекс. Да. Успява да реагира, което е чудесно. Нали, иначе да бъде убит. Примерно, не е много ясно, решава да бъде. Значи може да е непредпазливост. Не, просто. Ами, тук става сложно. Обаче аз исках сега да направя следваща крачка. Айде, защото според мен това е така, както го казваш. Случайна и крачка. Трябва ли трудно да бъде спряно? Няма ли случайно? Но разказа ни показва, че трябва да вземем страната на правото. И това е интересното. Срещу това, което казва Камил. Как ни подсказва разказа? Той скрайно. Да. И сега, сега да говорим за Рабина. Така ли? Защото ние до сега, нали, казахме Рабин, но не го коментирахме. А е много важно, че е Рабин. Що е Рабин? Има интерпретации за това. 67-ма година един изследовател
пише такава статия. Нали? Защо е избрана Рабин като някой, ще умре в чужденеца. И той се казва P.J. Amash. The choice of an Arab in Letrange. Се казва статията му. А, статията, това е човек. Аз към... Рабина ли се казва Амаш? Не, че има име. А, не, то няма. Не, тук, то, да. Той е прочим от тези без имена. Имената значи. А ние може да говорим, кратка скоба, може да говорим дълго за имената. Например, майката на Мюрсон в приюта, където е, има добър приятел, който се казва Тома Перес. Да. Да. Перес, пер, баща. Значи, това е неистинския баща. И така, може си... Да. Реймон е синтез. Що е синтез? Да. Той е написано като на испански. Ние чуваме и синтеза. А пък ако знаем биографични данни, знаем, че това е момичкото име на майка му. На Камю. И така нататък. Не, може да, не са случайни имената. Не са случайни. Добре. Но... Добре, затваряме тази скоба. Да. Кажи сега за Арабина. Арабина си няма. Арабина си няма има. И Амаш казва, защо трябва да е арабин? Диктуване от необходимостта убийството да не е в центъра. Според интерпретацията на Амаш, ако искаме, ако Камю искал не убийството да е централно, да покаже, че има нещо друго, играта на обществото, така да се каже, с която главния граница се съобразява, да излезе на преден план, той трябва да избере едновременно някаква служба, която да доведе до процеса, за да се види как заработва машината на обществото и да видим, че това не е толкова важно. И затова е Рабин, което означава, че значи, не убийството е в центъра. Ние го казахме в началото. Този ман убийството не е в центъра. Арабина, изборът на Арабин позволява да имаме, пише Амаш 67 година, то не е без значение кога пише, Амаш пише, нали се още утеква големия скандал около Алжир, борбата за независимост и така нататък, че изборът на Арабин е възможност за емоционална неутралност. На никой, на никой. Да. И разбира се, може да си представите, че постколониалните изследователи са харесали това като вход към критика на Камю. И на една дълга нишка на интерпретация на Камю, които слагат Рабина в скоби. Добре, но Рабина е убит. Има една Ена Волор, не знам как се прочита, тя от Гана. 94-та година пише дисертация върху колониално и постколониално в точното на Камю. 2000-та година издава книга. Книгата се казва, аз съм си го писал, Colonial and Anti-Colonial Discourses, Albert Camus and Algeria. От 2000-та година е книгата. Да, това и тя казва... Очакваме. Да. И тя казва, значи, тук виждаме една дълга традиция, според която Мюрсо е метафизична фигура на аутсайдера, на чужденеца, който усеща ни принадлежи. Ама това гледаш самито, защото там първо имаме араби, които са колониализирани, които са поставени в определена позиция от самия разказ. И все пак е възмездена Рабина. Аз тук бих поспорил. Чакай да... Тя казва, абсурдът на Камю е колониален фарс, предполагащ мизансцен, изключващ колониализиране. Рабина. Да, той е изключен... Претенцията за универсалност, да кажем, ето, хората, всъщност, ние, ако сме искрени със себе си, ще разберем. Това е на цена. И тази цена е да има някой изключен. И този изключен е изключен в разказа, като е убит. Рабинът, той е в единствено число, ама сякаш е един конкретен човек. И този, който можем да убием, е така, за да може да поставим универсален философски въпрос. Той много е харесвал Камю, Достоевски, харесвал Кафка. Обаче, аз си го мисля така. Без да вземам страната на постколониалната критика, но все пак и така да се каже, със съзнание за непренебрежимостта на залозите, които те посочват. И аз си го мисля така. Има убийство. В романа има убийство. И после романа иска да каже, но то всъщност да видим сложната човешка ситуация, абсурда,
играта на обществото, онзи, който е невиден, защото е преди доброто и злото. Тук да видим метонимичното заместване, метафоричното, алегориите, фикцията, майките, бащите. Абе има убийство. Трябва да има отрязване. Всеки друг ход означава ние да продължаваме да убиваме Рабина. И затова според мен правото, романа подсказва, че правото е насната на съда. Да. Спред са убити, го това е престъпно. Може би не, не да осъдим на смърт Мюрсон. Но да го осъдим и да се възмезди. Но трябва да... значи, той може самия той да е фигура въплъщение на сложната човешка ситуация. Ми добре, но пак той е извършил убийство. Това трябва да бъде по някакъв начин... отчетено. Айде, най-меко казвам. Трябва да бъде, той трябва да бъде съден. Той трябва да бъде съден и санкциониран срещу литературата, която носи цялата му фигура. Аз мисля, че аз, както казах, според мен романа слага капани. Като махнем капаните, виждаме, че нямаме една истина, но има убийство. Ето е картината на този криминален роман, който върви наобратно. Той ни оставил със загадката. И ни казва обаче, когато и да е загадката, има убийство. Трябва да се направи нещо. Но никой вече от там съдебния състав не се държи вследствие на това, че това е важно. В смисъл, някакси мотивацията на прокурора не е свързана с това, че има убийство, а е свързана с това, че има някакъв печага, който не се държи по начин, по който не искаме да се държи. Това не е приемливо за обществото и съответно това е нещо, с което ние трябва да се справим сега. Въобще там Арабина по никое време даже не мисля, че е споменаван от прокурора. Мисля, просто нямаш го като нещо. Арабина е обсъждано. Не само от прокурора, който е споменал, от адвоката, от прокурора не. Само просто казва това всъщност. Но той не е споменаван и от Мюрсо. Мюрсо стои и си мисли някакви неща. Връща се в стаята си, защото му е скучно в затвор и не знае какво да прави с времето си. Опитва да спи много и той няма въображение, както сам признава. И затова се опитва, защото няма въображение, не може да си въобрази нещо, може да си спомня. И си спомня стаята си участък по участък. И нито веднъж за цели си престой в затвора. По време на делото, той не мисли за Арабина. Журналистите не мислят за Арабина, прокурорът не мисли за Арабина, съдята не мисли за Арабина. В тъканта на романа Арабина не си убит. Той е изчезва от повествението. Каза се маловажен. Заличен. Веднъж го убива Мюрсо, втори път го убива разказа. Но точно за това, независимо от формата, която ще вземе с мен, разказа подсказва, че трябва да има отсъждане, което, така да се каже, да спре разказа. Който иначе продължава да убива Арабина. Хото и да има убит Арабин. В смисъл, убит човек. И разказа държи така сякаш това е само повод да правим по-възвишени неща, да мислим за нещо друго. Аз проблем тук литературата и разказа ни го показва, защото ни казва, бе, ето има този остатък, който не е важен. Ама не важният остатък е точката, в която... Да, обаче има и други равен. Сега точно се чуих къде е, в затвора. И те се опитват да говорят с него и питат, какво правиш ти, какво си тук, за какво си? Той казва, убиха Арабин. И той пак и е бил честен, да. Тоест, има Арабин, все пак не, те са в затвор, което не е противоречие с това, което казваш, може би, защото нали, Арабите или са мъртви, или са в затвора. Или на плажа. Да. Където се бият с други. Да, където умират. Където крадат жените им. Да. Крадат жените им, да се бият и да. Езери, това трябва да имаме по-сериозен контрол над границите. Какво да ви кажеш? Да. Съгласен съм. Това е място, където се появяват араби, само в самото начало на втората част. И след това е да изчезват. Това са други араби, а арабина, който убит, той е втор. Той е изчезнал. Като бит. Бива изчезнат. Бива изчезнат. Споменава го веднъж, ама не го споменава като арабин, а казва, има убийство. Не за кое ще говорим, за майката или за убийството? Адвоката. Да. Не се споменава в съдебната зала, където Мюрсо много точно описва какви хора има. Не се споменава да има един арабин. Е, може ли? Ние виждаме, че те някакси са ангажирани един с друг. Те са чувства като семейство, ходят да защитават честа на сестрата на деня. И след като има дело,
Да, това е нещо, което би било описано, наистина, смисъл, ако някой отеха. Логично е да е описано. Да, това е присъда, обаче аз... Това... Присъдата, аз казвам, не присъдата е правилна. Да, присъдата на правото над литературата. Това е. Да, трябва да има... Трябва да, обаче да, края... В този тази случай има един остатък, но трябва да се отсече. И е невъзможно, то е безкрайно много значение. Да, така е. Обаче има убит. Ама така е. Арабин. В крайна сметка, колкото си чувствителен, това аз смятам, че, как да кажа, това е повече от очевидно видно, когато се взима някакво решение. Защото ако най-накрая разказа завършва с тест и казва, вие сега какво ще направите, ай бе. Нали, смисъл, това няма да е разказ. Това вече ще е някакъв друг жанр, нали? В смисъл, ти когато четеш един разказ, не го четеш, за да вземеш някакво решение в края. Но съдебният процес е това, да вземеш решение накрая. Тоест, не може да си и ти си прав, и ти си прав. Говорили сме с това. Да. Не може. Да. Трябва единия да е прав. Трябва да отсечеш. Това е съда. Нали, той трябва да отреже. Нали, толкова. Така че това е напълно нормално да има след това остатък. Нали, някой да не е доволен. Нали, и там да се случи разговора за справедливостта. Но аз не бих казал, че литература, т.е. правото някакси осъжда литературата и изключва от себе си. Но просто си е право. Нали, то малко като Мюрсо е. Нали, смисъл, просто си е право. Нали, някакси не го прави с голям... Не го прави с голям, как да кажа, пломб това нещо. И плюс това, напротив, литературата според мен осъжда в края, особено нали, тази литература, на нали, вековена омраза и така. Те вековена омраза не идват от право, те идват от литературата. Нали, смисъл, тези векове на омраза, които е тът след разказа, всъщност са осъждането на литературата на правото. Защото аз през цялото време, когато свърших да го чета, нали, усещам как има една огромна несправедливост. То е отсекало, то вярвам, че трябва да отсече, ама така ли трябваш да отсечеш? Нали, смисъл, почти няма човек, според мен, аз това казах и на моята съпруга, която е съдия, и казах, че трябва да задължително всеки един съдия трябва да прочете този разказ. То не е разказ, повест, нали? Роман. Защото реално в него показва, да, нали, ти имаш 20 дела на ден, трябва да ги отсечеш някъде, нали, трябва да отрежеш. Нали, стига с тази литература, защото аз днес не мога да направя квотата. Не в смисъл толкова е с литература, ти представи с какво нещо. Да, няма как литература. Нали, но едновременно с това пък не мога право. Само, нали, защото пък ако така режеш, нали, какъв е смисъл изобщо? Така че според мен обвинението е взаимно. Както миналия път ти ми каза, че има от двете страни литература, нали? Да. Ако се спомнеш на Венецианския търговец, аз бих казал, че тук обвинението е взаимно. Нали? Както литературата, айде ти, което кажеш, правото казва на литературата сприса, литературата така, виж какво направи пък, като се спрах. Нали, смисъл, има семейен скандал, грубо казано. И литературата и правото взаимно се обвиняват. Не е чисто, как да кажа, литературата, победата не е чиста. Литературата дава този остатък на мъртвия рабин. Ами дама и правото дава един остатък на несправедливо съдебно решение. Всъщност това решение не е окей. Никой, който прочете този роман, не каже, давай, правото свърши работа, ай, следващия романчета. Нали? Следващото решение, следващия казус, дайте. Той казус очевидно някак се е блокирал, нещо се е щупило в него. Правото, което е щупило литературата, е щупено от самата литература в казуса, който то не е успяло да прочете литературно, защото е било твърде много право. Разбираш, т.е. има го това нещо. Той е бил твърде литературно, защото цяла тази нишка в речта на прокурора, когато проследихме метонимично-метафорично, в която се свързва деянието на Мюрсо с убийството, с цялостния му характер. И това са литературни казва. Това е свръхинтерпретация, може би, в някаква степен, да, психоаналитична, което е много характерно. Ама ние го видяхме в прокурора без психоанализа. Като това е също. Да. Да, и ти казва, това е литература. Така е. Прокурор. Така че правото като литература. Това е нещо като довеждане до абсурда. Нали, смисъл имаше правото доведе до абсурд литературата, може би в речта на прокурора, но и литературата доведи, защото това е литература, която четем, правото до абсурд. Да, ами интересно, значи ние сега сме в една особена ситуация, в която съдим произведението. Защото говорихи за поведение, съдим произведението. И аз знам дали това е възможно. Ако адвоката на произведението, тук сме трима прокурори. Кой ще не знае? Не, ние сме и прокурори, и адвокати, и съди. Не знам, може би зрителите са съди. Да. Я само за секунда пак да се върнем към... Какво представлява всъщност този процес към този... 10 минути. Така? Дебе, към този момент, защо има, мисля, тия съдебни заседатели, смисъл, взимането на това решение, те играят ли някаква роля в рамките на взимане на това решение? Защото, доколкото аз останам с впечатление, те имат някакво влияние, което... Те взимат решението. Те взимат решението. А то определя наказанието, да. Да. Тоест, в крайна сметка, по този начин, прокурора
има причина да иска да е убедителен. Тоест нещата, които той казва, той може така, да има една агентура и съответно той използва това повествование, което хваща и разказва, нали? Защото знае, че по този начин той като наблегне конкретно върху, нали, неговото държание, нали, към майка му, към нещата и така нататък. Това е нещо, което може да работи добре за състава. Така че те да вземат решението, което съвпада с това, което иска прокурор. Абсолютно. Вижте какво пише. Това съм си го отбелял тук, ако знаеш колко рисунки имам, гле. За какво нещо. Много даже красиво стоя. Даже съм се нарисувал това, ако не знаеш кое е трамвай. Защото има те са като на спирка на трамвай. А, за трамвай. Те са, вижте какво пише. Всички ме гледаха. Разбрах, че това са съдебните заседатели. Но не мога да кажа какво ги различаваше един от друг. Стори ми се само, че стоя в трамвай. И всички анонимни пътници дебнат новодошлия, за да открият в него нещо смешно. Знам добре, че това беше глупава мисъл, защото тук те не търсиха смешното, а престъплението. Но разликата не е голяма. И във всеки случай такава мисъл ми мина през ума. Тоест има някакви мисли, които все пак Бланшо не ги виждам, а ето тук идват някакви. Не знам как е на френски, но има някакви мисли, които му идват през ума, които той инвентаризира, но все пак не са изцяло обективирани, но все пак трамвай. Нали, смисъл, по-нататък ги имаш също трамвай на правосъдие. Да. Нали, което, чакай да къде беше, излизаше трамвай пак. Защото това е много любопитно. Нали? Трамвайните пътници бяха изцяло обърнати към председателя. Той се изкашля, прелисти досието и се обърна към мен и така. Тоест, нали, те са в някакъв трамвай, който зяпат. Нали, смисъл, наистина изглежда смешно и абсурдно, може би тук е в момента да влезем този абсурд, да е тук. Нали, смисъл, той довежда до абсурд. Нали, някакви трамвайни пътници. Нали, но от тях зависи, да се казва, от тях му виси живота. И както се вижда, те му отрязват този кост. Единствено, което казвах с това нещо, по този начин е, че нали, той може да изглежда отстрани абсурдно, но той пък е ефективен в постигане на целта си. Нали, т.е. това, че той използва нещо, което нали, не е перфектно обосновано, не е нужно да е, защото той е въздействащо върху хората, които съответно ще могат да постигнат това, което той иска да постигне. Да въздейства върху тях? Да. Но от друга страна, ти що мислиш, че прокурорът не е прав? Защото вярваш на повествователя, който е non-reliable, той говори за себе си. И липсват връзките. Нали? С това настояване на настоящето, се оказва, че са скъсани връзките между дневните моменти, което може да е ефект на траурата, по-скоро на депресията, но ние не знаем. Може нарочно да се е върнал на го убие. Просто го е пропуснал това, ли го е изтрил паметта си. Ама то така е разказано, че когато го питат защо, той казва случайно. Не знам. Да. Може да го е изтрил. Да го е блокирал. Да. За да не може да го каже. Междувременно той може да няма някакъв особен мотив, но има огромна ярост, която се събрала в него с смъртта на майка му. Не знае как да е. Той не се кара с никого. Обаче страда, което виждаме по тоталната му пасивност и умора. Постоянна умора. И това трябва да избие някъде. Да, кажи за абсурда наистина, че не остават 5 минути до 2 часа. Затова че е абсурдно за пет. Да, затварят тук и после чиста. Да. Ще метат. Шегувам се, обаче пет минути. Да, значи есенциализма на Камил върза с едно понятие за абсурдността на нашия живот. Ситуациите, в които попадаме, са абсурдни, защото включват неискреност, фалш, маски. Има нещо, което така се каже, просто така се прави, а не сме ние, но и нашата реакция към това, нашето разбиране към това, участва в абсурда. И в момента, когато си дадем сметка, че е абсурд, тогава някак си ставаме по-искрени. За Камил е много важно да е искрен. Той си мисли, че има някаква истина вътрешна, която е истина и може да стигнем до нея. Така че това абсурд има някакси две страни. И стават ясни, когато ти се отстраниш от ситуацията. И за примерно, когато Сартър описва трите смисъла, в които Мюрсо е чужденец, това е много важно. Той казва, чужденец спрямо какво? Чужденец спрямо света. Той е паднал в един свят, в случая Алжир, града с околностите, който му е чужд, който в един момент шефа му го кани да отиде в Париж. Тогава тук ме е добре. Ама тук там е добре. Гълъби някакви глупости. Да гълъби и мърщия. Да. Но там никой няма тен. Това беше много странно. Но това, начинът по който той описва
града, морето, слънцето. Те са дори и вика, ай, ако слънце, ако море. Всеки път чакаш, той чужнец спрямо тази сна. Той чужнец и сега не знам дали е роден там. Мюрсона се казва, но а той е живял известно време като студент в Париж. Се е върнал. И е чужнец в тази страна. Тя, въпреки, че е колония. А той чужнец спрямо другите хора, спрямо обществото. Значи, на първо място спрямо света той е не просто захвърлен в един свят, а стои срещу един свят, който му е чужд, стои срещу на общество, което му е чуждо. И това го виждаме. Наистина, в това отношение на наблюдените на Сартър са, мисля, много точни. И накрая сега така, той чужнец спрямо самия себе си. Той това се гледа отвън. Той не се разбира. Той се гледа отвън и казва, това е просто един човек. От там тези реплики, аз съм като останали, те са някакви такива странни форми на, на рефлексия, които всъщност не си дават сметка за рефлексиращата позиция, а само за рефлектираната. Казва, ето, виждам, и аз работя, ям, имам приятелка. Нали? Като всички остана. Да, но това е интерпретация, която държи Мюрсо като чужденец. И чужденеца е онзи, който ни показва абсурда. И показва, ако спреш играеш по правилата, как се разкриват онези несъстоятелности, които предполагат задължително всеки, ако не тъгува за майка си, да е престъпник. Да. Което е абсурдно. Излежда. Абсурдно, да, да, да. Да. И, но за да може да се направи тази крачка... Ти трябва чужденец. Трябва ти чужденец, но това, което той не казва, защото Сартър при цялата си любов към всички потиснати, не говори за рабина. За да може да стане... Ти трябва рабин. Трябва ти рабин. А според това е всички чужденец. Онзи, който е направен чуж, осна си страна, който е убит и двойно. Нали, веднъж от Мюрсо, втори път от разказа. Да, всички... Убити и изчезнат. Убити и изчезнат. А всички като него са в затвора. Ами, да. Е, боже, бе. Така, че, но аз няма да настоявам с осна си изпляча. Така че абсурда в виждането на на Камил предполага, че има базово безсмислие на съществуването ни, което обаче не би трябвало да ни попречи да постъпваме достойно според собственото сърце и убеждение. И това много повече се вижда, проблема за абсурда и за безсмислието се вижда в чужденеца, но ако примерно погледнем чумата, там виждаме как в една ситуация на хаос и един човек, който знае, че може нещо малко да направи, за да помогне на болни. И там доктор Пирно е въплъщение на това достойно действие със съзнание за абсурда, което е решението на Камю. Решение, което много не е толкова универсалистко. На всяка е така, но ние да си кажем, може би не е така за арабите. А добре, как това се вързва с правото? Тоест, отсичането, което правото прави, то възможно ли е без чужденец? Или това просто е альтернативна интерпретация, не, която според мен, няма? Според мен тази интерпретация показва, че цялото право функционира в машината на безсмислието. Да, един чужденец го разкрива. Тоест чужденецът тук разкрива неправото побеждава литературата, а всъщност чужденецът побеждава правото. Ако стоим с интенцията на Камю, която той разказва на лични места, да. Така че правото е... Засрамено, не? От арабите. То е от областите, които се показват като част от участващи в безсмислието, в абсурда на нашето съществуване. И това е Кафката. Кафката от е цялата кафката. Работа. Това е Кафката в стила на Хемингуей. Да. А според мен тази интерпретация, тя е симпатична, но е подвеждаща. Тя предполага, че ти можеш сам да си наясно с истината за себе си, което според мен разказа ни дава повече, да. Основание да виждам, че не е случая. Да. Мюрсо в никакъв случай не е наясно със себе си. И дори във втората половина. Той казва, не тъгувам за мама. Напротив, тъгуваш, то е ужасно много. Ти през цялото време наричаш мама. И толкова не можеш да подолееш тази загуба, че дори не искаш да признаеш. И това, което казва, че тя тъгува в него като черупка, според мен. Той е черупка, да. Той е запазил в себе си. Като чужд агент. И той е черупка, той е празна черупка. Това е ефект от невъзможната скръб. Е, да. И да. Така го тълкувам. Впрочем, има интересен прочит на Юлия Кръстева, който занимава с това как той спира да говори. Как той не може да казва разни неща. Да. И тя казва, дори съм си писал на изречение от един текст. Чужденецът на Камю няма език. Празната крепост на Мюрсо рухва в престъплението на афазината болка.
там не, болката е вече там, където пропадаш в липсата на език, афазия. Mm-hmm. И... Да. Съдебна афазия. Той много места има, защото го мързи малко, иначе накрая виж пак редче дръпва. Малко в биста си. Да, но той в една поредица от моменти да. Той не може да говори. Те го питат, той нищо не казва. Да. Отново мълчах. Нищо не казах. Mm-hmm. И за нея престъплението на фазината вълка, значи нещо се случва преди убийството. И някъде там трябва да се задейства. Но това mm-hmm. нямаше да бъде далеч. За мен обаче, нещо ще да кажем, забравих. Mm-hmm. Единственото нещо, между другото, което не казахме от книгата, буквално мисля, че може би единственото. Не, много неща не сме да говорили. Ужасно много. Но кажи. Единственото, което на мен ми направи впечатление, накрая, по-скоро в посока нали, на осмисленето на неговата съдба, беше това с 20-те години. Спомните ли си? Където нали, смисъл, дали сега ще умра или съм 20 години? Да, смисъл, още 20 години ще е супер, но сега пак съм пак в тая, да. В тая ситуация. Пак, всеки ще бъде осъден в един момент да. Със смърт. Да. Което беше интересно, защото след това пък му го казва и свещеника. Буквално той адресира също нещо. Разговорът с свещеника е много силен. Той си... Ние не го коментирахме, но... Да. Казахме обща, така се каже, атеистична да. Позиция, патетична на Мюрсо. Но да, това е интересен момент, като той казва, ми да, така ще се мре. Да, но то не е света. И той самия го признава, че не е света. Mm-hmm. Не е света. И много са интересни разсъжденията му върху уби, как трябва да се изпълнява смъртно наказание. Да, така, че да е с жребия. Да, жребия, шанс, случайността, няма случайно. Да. Изпълнява се точно, прецизно, малко срамежливо, нали, не е на ешафолата гледата. Нали? Много последователно как човек трябва да бъде така накаран, той да съучаства в своето смъртно наказание, нали, за да бъде всичко както трябва, нали, за не да се провали нещо. Да, в тази част има много хубави, хубави моменти. Да, даже си мисля да не направи втори разговор. Аз ще си мисля нова теза. Но неща, за които не сме говорили. Саламано и неговото куче, което изчезва. Да. Там също много е. Има ни детайли, които не правят впечатление, обаче се чуди защо са там и изискват някаква интерпретация. Той яде много често и вечери при един селест, който е, mm-hmm. има си заведение. И в първата част той веднъж отива в ресторанта на селест да вечеря. И там има една жена, която е малко странна, прилича на ябълка. И тя го, той я гледа, тя го изглежда и си тръгва. И после се появява по време на процеса в съдебната зала. Да. Защо му е тази жена? Някаква малка жена случайно видяла я веднъж в ресторанта на селест. Ми объркна съзнание. И той е преследвал някакво време между другото. Той тръгва се, да, точно така. И е много интересно такъв детайл, какво прави. Какво дава. Какво ни дава. Ми случайно има, спрят, има още загадки, капани. Този разказ, той е много прост. Той е написан така сякаш. Да. Ето, така, събудих така, се, така. Закусих, видях една жена, тръгнах се нея. Както? Не, мази, чакай малко. Има въпроси. Какво? Има, и тези въпроси едновременно ни вкарват в капани, но и ни дават въже да излезем от капана. Ами искате ли да излезем от капана? Да, аз как да питам за Юлия Кръстева, ама в частен разговор. Как? Да. Юлия Кръстева много се занимава с Камю, да. Да. 90-те години. Та не е важно. Важно е. Ма нямаме време. Според мен, тази фигура на чужденеца, която иска Камю да ни пробута, тя е малко романтична. Ама не романтична, а романтическа. Mm-hmm. Нали, онзи, който е различния и всъщност ще ни каже жизнен за обществото. Да, клише. Да. И за мен за това е по-интересно как романа активно деконструира тази. Автора си. Да. И автор, и тази фигура. Да. Нали? Без да маха чуждото. Така че винаги остават някакви чужди ядра. Ага. Семена на чуждост, на странно, защото етранжер означава и странен. Тоест някакси романа е предсакал и самия си автор, и Камю е предсакал. О, да. Сериозно. Да, аз това настоявам от самото начало. Да. А тази книга, която беше за романа, свързано ли е с това? Другата отдолу, която е? Не, това е на Бланшо, вътре има рецензия, която той е писал. Това е рецензията, за която спомена. Да, аз мисля да цитирам, ама няма.
Но накрая показах една от тезите на Блъншо. Да. Ето как книга, която кара да изчезне понятието за субект. Да, това е по-скоро към клишето. Не, Блъншо е много точно наблюдение за обективистичното повествование. Как да. Говори първо лице, обаче разказва така, че липсват връзките и оставаш впечатление, че гледаш отвън, с едно някаква камера. Каква камера? Нали? Говориш за себе си. И тогава стрелях 4 пъти. Ей! Така вече всичко е така. През телефона се снимаш и казваш след как гледаш, какво си направя. Камил с този стил, той наистина е, това го имаме като похват при Хемингуей, но с този стил той е претеча на едно движение от края на 50-те години във френската литература, което се нарича нов роман. Чисто стилово. Ален Роб Грие, има Маргарит Дюрас, такива романи от 50-те и 60-те, които са в такъв стил. Цяло камера гледа отвън. Мишел Бютор и така нататък. Никой от тези хора не съм чувал. Е, Дюрас си чувал? Маргарит Дюрас. Не, но има, има и други. Някой път ще поговорим, викаш. Да. Ще трябва Натали да се подготвим. Не. Ще се подготвим. Ще излагаме пред чужденците. Аз първи път, когато бях чел чужденец, беше мисля, че първи курс, който беше при бая време към това момента. Не отдавна. 20 години. И съответно сега като защото го слушах този път на аудиокнига, което между другото ми беше първият път, когато съм слушал аудиокнига на български и съм я слушал цялата. Първо беше и кратко. Но между другото беше добре преведено звучеше на български. Превод е хубав. Само да, извиня, да кажем превод на Борис. Не на Борис, на Георги Панов. На Георги Панов. И на Елка Лазарова има един също. И един втори. Георги Панов и Елка Лазарова от Изах Софама. Да, много добри. От коя година между това е превода? В известното томче с Мита да си в чумата и паднето е от 82-а. Не знам дали има по-рано издание. Мисля, че не. Защото едно от нещата също, което ми направи много впечатление е, че чисто като лексика на серия места се използваше доста. Мисля, използваше се доста особена лексика. Примерно, ти каза магазинер, но примерно в това, което аз слушах, беше закупчик. Може друг превод. Да, това, ти беше казал примерно саратник, нещо такова, там пише авер. Нали? И имаше много такива неща, където... Закупчик, извинявай. Да, и само стоя и съм... Нали, нещо... Само мисля, какво? Интересно си види. Да, може би друг превод, не само редакции. Възможно е, възможно. Но това, което исках да кажа, е, че ми беше супер интересно и разговора, междуто аз съвсем нарочно не съм чел никакви анализи на никой. Изцяло само моя интерпретация беше. Както винаги. Да. Да. И... Как се справим? Пък на мен беше много по-интересно по този начин. Това е, той се беше готвил много за Орестия. Да. Не бях си го спълнал. И жалко, че изпуснахме много неща, но това е положение. Ето, това е така е литературата, не може всичко. Трябва да отрежем. Аз предлагам ти, Стояне, като контрапункт, ето, докато още камерите работят, да направим една малка част, която е примерно едни 30 минути, която е конкретно за края на този разказ. За свещеник? Да, за свещеника. Конкретно като... Е, с кой? Да, с... добре. Не, може би знам един по-добър. Предлагаш на тримата. Не, ти си вълно. Ти си бащицата, тази слънцето на подкаста. А, не така. Слънцето. Аз съм мама. Много се надявам да не си мама. Jesus. Да, защото тогава предложи на двамата, защото аз не мога да приема. Не, в смисъл, аз това властявам да вземеш арабина. Добре. Може, може. Да, не благодаря. Но и те заличихме. Благодаря, че отново се подготви с цялата поредица от неща, както винаги. Беше ми наистина много интересно. И мен беше много интересно. Стоян каза много важни неща и от към наказателното право, и от принципно правни позиции. Аз мисля, че разговор продължава. Да, ще намерим начин да го продължим. Добре. В такъв случай да благодарим на нашите зрители или слушатели, които бяха с нас 2 часа и нещо. Не знаеме колко над 2 часа, защото явно това стига само до 2 часа. 2 часа вече това няма никакво значение, никой не наслуша повече. Да, така че благодарим ти, човече, който си останал. Да.
Какво значение? Надявам се, че ти беше интересно по начин, по който и на мен ми беше. Ако други такива разговори, които са за право в литературата и съответно литература в правото и нали, целият този мишмаш, бихте били любопитни, дай идеи насам, за да видим какво друго може да заходим като теми. Може съответно да ни пишеш в Facebook RatioBG, Instagram RatioBG, на мейла ни info@RatioBG или в нашия Discord канал на Vox Nihili, който отново е на RatioBG. Също така, ако решите да ни подкрепите под някаква по-практична форма, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.